Израел, летище Бен Гурион. Приятелят туристически агент на Лейлай беше запазил билет за обедния полет на British Airways до лондонското летище Хитроу. Имаше и по-ранен полет на Елал, но беше по-скъп и освен това Лейла си беше поставила като принцип никога да не лети с израелския национален превозвач. Затова беше предпочела по-късния и така или иначе по-евтин полет. Шофьорът и Камел я беше оставил на Бен Гурион в 8:30 сутринта, на основния паркинг на летището, точно пред огромната скулптура на Менора, изработена от самия Салвадор Дали. Беше по-намусен от всякога и след като се увери, че Лейла и багажът и са вън от колата, тресна дясната врата и подкара, без дори да каже довиждане. Майната ти и на тебе, измърмори тя, след като колата изчезна зад ъгъла. Провери си паспорта и билета и както всеки път, когато идваше на летището, впери поглед в сюрреалистичната Менора с провиснали рамена и лъскава вълниста повърхност, създаваща впечатление, че целият свещник бавно се топи. В качеството и на емблема на войните на Давид, размахвана всеки път, когато окупираха поредното парче арабска земя, този символ и навяваше особено неприятни спомени. Но в същото време въпреки самата себе си го намираше за странно хипнотичен, плавната му симетрия, начинът, по който рамената му се издигаха настрани и нагоре, сякаш протегнати за прегръдка с небето. Миналата година беше попаднала на статия за неимоверно голямото значение за евреите, за това как в древни времена, преди през 70 година да бъде отнесена от римляните, Менората е била най-таченият от всички свещени предмети в храма. Сега, докато гледаше произведението на Дали с личното му посвещение, на теб, народе на Израел, богоизбран народе, изпита едновременно неприязан и рационално чувство за обвързаност. Също като чувствата и към Харцион, както нерядко си мислеше. Погледа скулптурата още малко, взе си чантата и пое към залата за заминаващи. Излизането от Израел винаги беше сложно начинание. Вече не броеше колко пъти едва не си беше изпускала полета, както и случаите, когато наистина го беше изпускала, заради израелските служби за сигурност, които преравяха багажа и с усърдието и упоритостта на добермани, подлагаха я на безкрайни разпити на къде е тръгнала, защо е тръгнала, с кого ще се среща и кога ще се връща, в общи линии за цялото и пътуване, а за всеки случай и куп допълнителни въпроси за семейството и, приятелите, колегите, професионалния и личния и живот. Разполагате с достатъчно информация, за да ми напишете шибаната биография, беше се озъбила веднъж на разпитващия, което обаче само и беше осигурило още доста минути досаден разпит. Същото се случваше и с останалите палестинци на летището, подозрения, тормоз, умишлени пречки. Подозираше обаче, че при нея нещата са най-зле заради репутацията и като журналист. Бъди сигурна, че имат цяло досие за теб, беше и казала веднъж полунашегануха, и когато се появиш, на екрана цъфа червен надпис на тази кучка, пълна програма поебаване, гледаше да си улеснява живота максимално, винаги пристигаше час и половина преди часа за чекиране и ограничаваше багажа си само до най-необходимото, никакви бележници с адреси, никаква антиизраелска литература и съвсем никакви електроуреди с единственото неизбежно изключение за мобилния телефон. Но всичко винаги протичаше по един и същи начин, както стана и днес. Беше първата, която влезе да се чекира, и последната, която се качи на борда, телефонът ти, както винаги, безскрупулезно изследван от някакъв самоук експерт по взривни устройства, който случайно нарочно беше успял да изтрие всичките й номера. Какъв е смисълът? Винаги и се щеше да изкрещи. Те нали единствените, които слагат бомби в телефоните, са самите шибани израелци. Едва когато най-после се настани на мястото си, беше помолила за място до прозореца или до пътеката, но както винаги беше получила в средата, и разтвори книгата за историята на катарите, която си беше купила предишния ден, изпита слабо удовлетворение от факта, че изобщо се беше качила на самолета. Напускането на Израел беше трудно, но не представляваше нищо в сравнение с завръщането в шибаната страна. Луксор, халифа загаси незнайно коя поред цигара за деня, допи си чая и уморено се облегна на стола си. Беше дошъл в кабинета си още в 5 сутринта, а вече беше почти 2 след обед. 9 часа биене на главата в тухлена стена.
първо беше разпратил снимки на Янсен до Интерпол и до холандската полиция с напразната надежда, че от досиетата им може да изскочи нещо, не изскочи, а след това няколко часа беше бродил из Луксор по най-известните търговци на антики в безплодни опити да намери някаква връзка между Янсен и търговията на крадени древни предмети. Каквото и да беше правил с експонатите в мазето си, мъртвият определено се беше опитвал и да ги продава. След това халифа се беше върнал в кабинета си и беше прекарал сутринта на бюрото си в четене и препрочитане на всичко, което бе открил през последните две седмици, и беше си записвал онова, което му се струваше най-важно, на празни листчета, Тот, Алмулатам, нацистите, Фарук Алхаким, всичко, а след това като реставратор, опитващ се да сглоби парчетата от счупена плочка с писмена, се беше опитал да подреди листчетата в някакъв смислен модел. Но колкото и да пробваше, просто нищо не се получаваше, изобщо не разбираше на къде води всичко. Запали нова цигара, изстена унило, слезе по стълбите и излезе на улица Елмаров, за да подиша малко чист въздух. На ъгъла с шария при храма Карнак имаше будка за безалкохолни напитки. Купи си оттам чаша каркада и закрачи по край стената на полицейския участък, като отпиваше от студената рубинено-червена течност. Едно момче на колело мина покрай него, понесло на главата си огромната васа и жбалади. Истината беше, че възможностите все повече се изчерпваха. Фарук Алхаким беше мъртъв и не можеше да говори с него, и въпреки че оставаха още няколко слаби следи, по които можеше да тръгне, разбираше, че разследването вече виси на два ключови косама – да говори с приятелите на Янсен в Кайро и да получи някаква полезна информация от онзи противен израелски детектив. Семейство Грац все така отказваха да се обадят. Със сигурност си бяха у дома, защото съседите и от двете им страни по-отделно бяха потвърдили, че гласовете им се чуват в апартамента. Но поради известни само на тях причини се правеха на недостъпни и освен да отиде до Кайро и да им почука на вратата, халифа не виждаше друг начин да говори с тях. След което оставаше само Бен Аруи. Невъзпитаният, некомпетентният, мързеливият Бен Аруи. Тази сутрин халифа звъня в офиса му цели 4 пъти само за да попада всеки път на телефонния секретар и да оставя все по-резки въпроси, какво е успял израелецът да открие за хана Шлегел. Но той още не му се беше обадил, подхранвайки подозренията на халифа, че просто го размотава и изобщо не го приема на сериозно. Въздъхна с досада и допи каркадето. Затвори очи и подложи лицето си на лъчите на следобедното слънце. Беше топло и успокояващо, далеч от изпепеляващата лятна жега, която скоро щеше да настъпи. Мамка ти мръсна, Бен Аруи, изруга и дръпна от цигарата. Мамка ти мръсна. Значи всичко е наред. Отвори очи. Помощникът му Мохамед Сария стоеше до него. За пръв път те чувам да псуваш, да знаеш. Сария изглеждаше доста впечатлен. За пръв път си имам работа с шибани израелци, изръмжа халифа и изхвърли фаса в кошчето за буклук. Върна чашата на продавача, хвана Сария под ръка и закрачи с него към участъка. Разбрах, че вече работиш с Ибрахим Фатхи, каза халифа. Фатхи беше друг детектив от управлението, известен с прякора Елхомар, магарето, заради мудния си и напълно лишен от въображение подход към полицейската работа. Не беше никак чудно, че беше един от любимците на началника Хасани. Нещо интересно. Двама продавачи на банани си фалшифицирали теглилките на Елбаядия и един извънредно интригуващ случай на серийни кражби на кокошки в Баярам, докато работех с теб, никога не е имало толкова вълнуващи случай. Халифа се засмя. Не му се щеше да го признае, но дълбоко в себе си малко се тревожеше, че на Сария всъщност може да му хареса да работи с Елхомар и да върши нещата по книга, ей така, за разнообразие. Фактът, че беше точно обратното, му донесе известно облегчение и го накара да се чувства не чак толкова изолиран. През последните дни помощникът му липсваше. Минаха по край двете охранителни будки на входа на участъка и се качиха по главното стълбище. Сериозно, как вървят нещата? Попита Сария. Доколкото разбирам, не много добре. Халифа свира мене и не каза нищо. Мога ли да ти помогна? Да звъня някъде по телефона, нещо такова? Халифа се усмихна и го потупа по ръката. Мохамед, благодаря ти, само че ще е най-добре да се оправям сам. Не съм се скапал от работа. Просто съм объркан. Както винаги. Стигнаха догоре.
Кабинетът на Елхомар, в който работеше Сария, се намираше надясно надолу по коридора, този на халифа беше наляво. Гледай да ме държиш в течение с тези търговци на банани. Халифа намигна на Сария и му обърна гръб. Направи няколко крачки и отново се обърна към него. Ей, Мохамед, можеш да ми помогнеш за едно нещо? Сария дойде при него и двамата отидоха в кабинета на халифа. Когато влязоха, телефонът звънеше. Да вдигна ли? Попита Сария. Халифа пренебрежително махна с ръка. Сигурно Хасани ме проверява. Ще чака. Отиде до бюрото си, без да обръща внимание на телефона, и започна да рови из затрупалите цялата повърхност на бюрото документи. Накрая откри черно-белия диапозитив, който беше взел от къщата на Янсен. Сигурно не е нищо важно, но виж дали можеш да откриеш къде се намира тази гробница. Честно казано, интересът ми е по-скоро личен, отколкото служебен, затова не си го поставяй като първостепенна задача, просто ако ти се отвори малко време. Сария взе диапозитива и го вдигна на светлината. Телефонът продължаваше да звъни пронизително и настойчиво. И по-добре не споменавай на Фатхи, добави халифа и раздразнено изгледа телефона. Няма да се зарадва много, че вършиш нещо за мен. Йерусалим. Къде си бе, смотен рабин такъв? Бен Руи седеше на бюрото си, ядосваше се и нетърпеливо барабанеше с пръсти по плота, притиснал слушалката на телефона до ухото си. Настроението му вече беше достатъчно вкиснато от случилото се в лагера, а се беше вкиснал още повече, след като беше изслушал четирите съобщения, които египтянинът беше оставил на телефонния му секретар. Инспектор Бен Руи, бихте ли ми звъннали? Инспектор Бен Руи, надявах се вече да се бяхме чули. Инспектор Бен Руи, бихте ли ме осведомили как върви разследването ви? Инспектор Бен Руи, вие изобщо започнахте ли работа по нещата, които обсъдихме? Току-що си беше рискувал живота заради този скапаняк и за благодарност, въпросните съобщения. Изобщо не трябваше да му отговаря, трябваше да го остави да се попържи още няколко дни. Да го научи на прилично държание. Всъщност, сега като се замисли, щеше да направи точно така. Щеше да затвори и да остави нахалника да чака. От другата страна вдигнаха. Сабах ел-Хир. Хедива. Мигновена пауза. Халифа. Халифа, вие сте нали, инспектор Бен Руи? Аз съм, отвърна израелецът, устоявайки на изкушението да добави нахален мюсюлмански потиотъкъв. Вместо това гаврът на малко от манерката. От другата страна на линията халифа запали цигара и силно захапа филтъра. Намрази събеседника си дори повече от предишния път, не на последно място, защото го беше заварил неподготвен и го беше накарал да се чувства неорганизиран и некомпетентен. Надявах се да се обадите по-рано, каза в опит да си възвърне самочувствието. Е, сега се обаждам, изръмжа Бен Руи. При първата удала ми се възможност. Двамата замълчаха с усещането, че който започнеше разговора пръв, щеше да демонстрира слабост. Изобщо не трябва да му показвам, че имам нужда от него, мислеше си халифа и пушеше. Изобщо не бива да показвам, че ме интересува, мислеше си Бен Руи и попиваше водка. Египтянинът се пречупи пръв. Е, попита с нехайство, което не прозвуча убедително. Открихте ли нещо? Бен Руи кимна доволно, че незнайно защо е получил предимство. Да, бил открил нещо. Много неща. Остави египтянина да поразмисли върху казаното, вдигна крака на бюрото си, кръстоса ги и се наслади на представата как в момента халифа нетърпеливо стиска юмруци от другата страна на линията. Накрая заговори. Започна с всички лични подробности за Хана Шлегел, Франция, Аушвиц, архиварската служба в Яд Вашем, братът-близнак, всичко, което госпожа Вайнберг му беше разказала предишния ден. От другата страна се чуваше как халифа дращи с химикалката. Постоянно го прекъсваше с въпроси къде в Франция. С какво се е занимавала в архива? Говори ли е с брати? Срещу което получаваше от Бен Руи все по-враждебни едносрични отговори, отчасти защото мразеше да го прекъсват, но и защото дълбоко в себе си знаеше, че не си е свършил работата точно както трябва и че заради невъзможността да отговори точно изглежда в очите на другия като мърляч. Вижте какво, не знам. Процеди след поредния път, когато се наложи да признае, че не беше свършил нещо до край. Имах на разположение само два шибани дена.
От другата страна на линията халифа се подсмихна с перверзното задоволство, че се е здобил с възможността да разкритикува колегата си и че с всеки останал без отговор въпрос балансът на надмощието постепенно се измества в негова посока. Напълно ви разбирам, изрече с възможно най-съчувствения си, но и най-покровителствен тон, който успя да докара. 2 дни наистина не са много време. Особено ако имате да вършите и други неща. Дрън-дрън, помисли си Бенаруи, отдръпна слушалката от ухото си и показа среден пръст. Доразказа общата информация и премина към пожара в апартамента. Тук почвата под краката му беше по-твърда, въпреки че това си беше негово мнение, защото настина беше свършил добра работа. Разказваше бавно, започна с всичко, което беше научил от госпожа Вайнберг, после стъпка по стъпка премина към Хани Хани Джамал, пътуването до Аламари, признанието на Майди, че му е било платено да подпали дома на Шлегел, описанието на вътрешността на апартамента, строеше историята тухла по тухла. Халифа продължаваше да го прекъсва с многобройни въпроси, но този път Бенаруи разполагаше с отговорите и колкото на халифа да не му се щеше, се наложи да признае, че израелецът е свършил отлична детективска работа, такава, с която би се гордял и самият той. Може да не е толкова тъп, колкото го мислех, призна Наум. Невъзпитан, невеж, противен. Но не и тъп. Израелецът подреждаше разказа си така, че увенчаващата информация, разкритието кой всъщност беше поръчал палежа, да остане за най-накрая. До тогава халифа беше толкова погълнат от казаното, че вече дори не задаваше въпроси, само слушаше и си водеше бележки. Когато израелецът най-накрая изрече името, което му беше дал младият палестинец, Гат, Гец, халифа подсвирна. Познавате ли го? Безуспешно се опита да скрие изненадата си Бенаруи. Може би, отвърна халифа. Пиетян се не имал близък приятел на име Антон Грац, който също живее в Кайро. Съвпадението определено е странно. Замисли се за момент, недоумяващ защо, по дяволите, Грац ще иска да запали апартамента на Хана Шлегел, след което тръсна глава, облегна се на стола си и се загледа в бележките, които беше изписал. Интересен ми е инцидентът на кораба, обади се след продължително мълчание. Когато госпожа Шлегел за пръв път е дошла в Израел. Когато е казала. Той прокара химикалката по бележките, търсейки точната фраза. Ще ги намеря, помогна му Бенаруи. Ако трябва до края на живота си ще търся тези, които ни причиниха това. И като ги намеря, ще ги убия. Точно така. Кого е имала предвид? Тези, които са я измъчвали в Аушвиц. Предполагам, изръмжа израелецът. Докторите, учените. Според разказа на онази Вайнберг, било е някакъв ад. Халифа дръпна дълбоко от цигарата. Преди вчера след обед да се разрови из интернет, не знаеше за Аушвиц почти нищо, освен името му. Дори сега все още не му се щеше да вярва, че такова място действително е съществувало. Газови камери, пещи, медицински експерименти. Отново дръпна силно от цигарата и се сети за белега на корема на Хана Шлегел, широк, криволичещ, като някакво гадно влечуго. Зачуди се дали не е бил наследство от лагера. Дали са я разпорили и ровили из вътрешностите й, дали са рязали парчета от нея. В съзнанието му мигновено изникна образът на девойка, привързана към операционна маса, гола, избръсната, плачеща, ужасена, викаща майка си. Лицето му се сгърчи. Поклати глава и се опита да прогони видението. Възможно ли е Янсен да е бил някой от онези лекари? Или по някакъв начин да е участвал в тези експерименти? След края на войната всички лекари от Аушвиц бяха или екзекутирани, или хвърлени в затвора. Менгеле избяга в Южна Америка, но умря преди 30 години. В каквото и да е участвал този Янсен, не мисля, че са били нацистки медицински експерименти. Халифа кимна, разочарован, но не особено изненаден, облегна се на стола си, издиша плътен облак дим и отново започна да преравя бележките си. Имаше доста ценни неща. Вярно, не заслепяващи откровения, но доста важни парчета от мозайката. Изживяванията на Шлегел през войната, архивът в апартамента й, братът-близнак, палежът, заедно с това, което самият той беше открил, новите следи бяха сериозни. За пръв път от началото на разследването го озари искрица оптимизъм, глождещо усещане, че въпреки мъглата на неизвестността, която все още покриваше всичко, поне беше започнал да се придвижва напред, да се приближава към същината на нещата.
но оставаше още много и за да измине това огромно разстояние, му трябваха още факти, още информация, още гледни точки. С някой от тях щеше да се здобие сам. Вече беше решил, че следващият му ход ще бъде да отиде в Кайро и да постави ребром въпроса пред мистериозния господин Антон Грац. Но имаше други нишки, които нямаше да успее да проследи сам, или поне щеше да му е много трудно. Колкото и да му беше неприятно, продължаваше да зависи от Бенаруи. Това го вбесяваше, защото макар и неохотно да се беше впечатлил от работата му, детективският му нюх изобщо не го правеше по-поносим като личност. От другата страна, Бенаруи се измъчваше от същия проблем, макар и точно в обратната посока. Как да признае, че иска да продължи с участието си в разследването, без да изглежда прекалено на вид? Добре де, египтянинът май не беше толкова некомпетентен, колкото го мислеше от начало. Някои от въпросите и коментарите му бяха наистина проницателни. Но продължаваше да си е нагло дребно копеле с кърпа на главата и щеше сам да си го забие, ако му паднеше на колене и го помолеше за услуга. Настъпи още едно продължително и напрегнато мълчание. И двамата мъже не желаяха да направят първата крачка, да кажат какво мислят, защото ги беше страх, че ще дадат на другия някакво невидимо преимущество. Този път Бенаруи се огъна пръв. «Ще видя какво още мога да открия», изрече грубо и бързо, сякаш поглъщаше на екс някакво особено неприятно на вкус питие. «Добре», отвърна халифа облегчен и леко изненадан. Облегна се и загаси цигарата си в пепелника. «Ще ти изпратя по факса снимка на Янсен. И доклад за това, което съм открил досега». «Добре. Запиши си и мобилния ми телефон». Халифа смътно си припомни как израелецът май му беше казал, че няма такъв. Но на фона на неочакваното му желание да помогне реши да не го провокира и затова само взе химикалката и записа номера. След това пак настъпи мълчание, тъй като и двамата не знаеха как да приключат разговора. «Значи ще държим връзка», каза накрая Бенаруи. «Да. Ще чакам да ми се обадиш». Понечи да затвори слушалката, но отново я вдигна до ухото си. «Бенаруи. Моля. Само още нещо. Не знам дали е важно». «Да». Халифа се поколеба. «Пиет Янсен. Май се е опитвал да влезе във връзка с Алмулатам. Казал, че притежава нещо, което ще му е от полза във войната срещу Израел. Реших, че трябва да го знаеш». След като остави телефона, Бенаруи стоя минути наред, без да върши нищо, просто зяпаше в пространството, а пръстите му си играеха с менората на медальона му. След това стана и отиде до металната кантонерка в ъгъла на кабинета. Извади от джоба си връзка ключове, отключи я, клекна и измъкна отвътре дебела картонена папка, натъпкана с листове хартия. Изрита вратата на кантонерката, седна обратно на бюрото си и отвори папката. Най-отгоре имаше снимка на млада, късо подстригана жена. В долния край на снимката на самозалепващо листче беше написано името Лейла Алмадани. Кеймбридж, Англия. Когато Лейла най-после пристигна в Кеймбридж, вече минаваше 5 след обед. Вечерта беше необичайно топла и ясна, високо в небето се носеха пухкави перести облачета, а въздухът ухаеше на разцъфнали череши и окосена трева. Дойде от Лондон с влака, при други обстоятелства сигурно щеше да извърви 2,5 км от гарата до центъра на града пеша, от години не беше стъпвала тук и щеше да е много. Приятно отново да види познатите гледки от времето, когато живееше тук с баба си и дядо си, след като с майка и бяха избягали от Палестина. Но сега времето я притискаше и трябваше бързо да намери неуловимия професор Топинг. Затова още с излизането си от гарата, махна на едно такси и 10 минути по-късно мина подарката на колежа Сейнт Джон. Портиерът в приемната я осведоми, че кабинетът на професор Топинг се намира на стълбище и втори двор. Тя му благодари, мина през колежа, прекоси огромния безлюден двор, безупречно поддържани морави и тюдорски сгради от червени тухли, пищно украсен параклис с прозорци в формата на арки и влезе във втория двор. Стълбище и беше най-вдъното, най-вляво. На стената до него висеше присъствено табло с имената на всички обитатели на стаите отгоре. Прозорчето с името на професор Топинг беше решително обърнато в положение отсъства, което за миг я хвърли в паника, беше ли дошла чак до тук за нищо. Но в този момент някакъв як студент в развлечена тениска за ръгби слезе по стълбите и в отговор на въпроса и за местонахождението на професора я увери, че Топинг със сигурност си е в стаята. Чух го да крещи, обясни момчето. Не обръщайте внимание на таблото.
Живях точно под него цели 2 години и нито веднъж не съм видял да пише присъства. Облегчена, макар и не напълно успокоена, професорът май много не си падаше по неканени посетители, Лейла се заискачва по стълбите, дъските скърцаха и стенеха под краката й, стигна чак до последния етаж на сградата и откри вратата с надпис «Професор М. Топинг». Поколеба се, представяйки си като предишния следобед някакъв строг стар учен с рязани очила, сако от туити стърчащи от ушите косми, но се приближи до вратата и почука. Никакъв отговор. Почука втори път. Не сега. Професор Топинг. Не сега. Беше много ядосен. Лейла се зачуди дали да не изпие някъде едно кафе и да се върне по-късно, когато настроението му ще се е оправило. Но не беше изминала целия този път, за да се съобразява с разни откачалки, и затова стисна зъби, вдигна ръка и доста по-настойчиво почука трети път. Ще ви помоля да ми отделите малко време, професор Топинг, извика. Настъпи кратко заплашително мълчание, затишие пред буря, след което се чуха бързо приближаващи се стъпки. Отвори се вътрешната врата, а след това и тази, пред която стоеше. Не разбирате ли скапания английски? Казах, не сега. Да не сте ненормална. За миг Лейла толкова се стресна, че не успя да продума нищо, защото вместо смачкания дърт учен, когато очакваше, откри, че и се кара висок, красив, тъмнокос 40 и няколко годишен мъж по бермуди и дънкова риза, от чието разкопчан горен край се подаваше туфа черногръдно окосмяване. Изненадата й обаче трая точно секунда, след което в бесена се нахвърли да го ругае. Я си такова и такова табе, надут задник такъв. Дошла съм чак от Йерусалим, защото даже нямаш шибан телефон като всяко нормално човешко същество, така че ако обичаш, прояви малко шибано уважение. Със сигурност очакваше да й тресне вратата пред лицето. Но професорът просто я погледа известно време с умерено заинтригувано изражение, след което вдигна вежди, обърна и гръб и влезе обратно в стаята. Лейла остана на вратата, защото не разбра какво се очаква от нея. Е, хайде влизай, подвикна той през рамо. Може да съм надут задник, но поне знам кога да отстъпя с достоинство. И затвори вратата след себе си. И двете врати. Не ще да се създава прецедент. Прекалено изненадана, за да проговори, Лейла изпълни указанията, затвори първо външната, а след това и вътрешната врата, и го последва в кабинета му. Вътре цареше пълен хаос, всеки свободен сантиметър, по пода, над камината, по первазите на прозорците, по бюрото, беше затрупан с разкривени купища хартии и книги, като че ли в помещението беше вилнял особено жесток ураган. Безпорядъкът беше толкова стряскащ, тай отне време да осъзнае, че двете купчини в формата на кресла до прозореца наистина са точно това, две кресла, заринати с планини от захвърлени дрехи и струпани един върху друг томове на средновековна история на Кеймбридж. Топинг си проправи път до тях и започна да ги разчиства, за да й предложи място да седне. Май не се запознахме. Лейла. Лейла Алмадани, отвърна тя. И сте. Журналистка. Не съм си и представил, че сте научен работник. Той отстъпи и я подкани с жест да заеме вече лишение от товара си от книги и мръсно бельо футюйл. Прекалено добре изглеждате. Тонът му беше толкова изкусно небрежен, че фразата успя да не прозвучи като пошла реплика от интернет чат. Тя седна, а той се зае да разчиства второто кресло. Кафе. Попита и кимна към вратата в дъното, зад която лей лазер на разхвърлен кухненски бокс. Отклони предложението. Нещо за пиене. Малко ми е рано. Отговорът и май го изненада искрено, сякаш през живота не му беше хрумвала каквато и да е идея за съществуването на връзка между пиенето и времето на деня. Но не каза нищо, просто довърши разчистването на второто кресло, отиде в кухнята, извади от хладилника бутилка бира и отвори капачката в ръба на кухненския плот. Наистина ли идвате чак от Йерусалим? Или просто искахте да ме накарате да се чувствам гузен? Подвикна от кухнята. Тя го увери, че наистина идва чак оттам. Сигурно трябва да съм поласкан, каза Топинг и седна на креслото срещу нея. Половината ми студенти не успяват да дойдат от другия край на колежа. Отпи от бирата, протегна краката си и я погледна. Е! Тя задържа погледа му за миг, наистина изглеждаше доста добре, след което се наведе и започна да рови из чантата си. Исках да ви питам за една реч, която сте изнесли преди няколко седмици. Малкият Уилям и тайната на Кастеломбре.
Лейла извади бележник, химикалка и разпечатката от сайта на историческото дружество на колежа Сейнт Джон. Опитах се да разбера нещо за цялата тази история с Кастеламбре, защото пише една статия, но не стигнах до никъде. Докопах по някой друго парченце информация в интернет, но... Ами от описанието на речта ви, реших, че може би ще ми помогнете с малко повече подробности. Той изненадано вдигна вежди. И заради това сте дошли чак до тук. Очевидно щеше да е по-лесно, ако имахте телефон или имейл. Професорът се подсмихна като признание, че е права, наведе се към нея и отпи от бирата. Ще ви кажа направо, че тази реч беше по-скоро научно-популярно есе, отколкото сериозен академичен трактат. Културната идентичност в средновековен Лангедок е моята област, а специализираните ми интереси са насочени към регистрите на инквизицията от 13 век, поради което приемам скептично всичките тези истории за тайни и заровени съкровища и загадъчни операции на нацистки археолози. Загледа се в бутилката. Макар че си е интересно. Много интересно. А може би и много важно. Настъпи тишина, професорът сякаш за миг се отнесе в мислите си. След това тръсна глава и протегна ръка. С какво разполагате до тук? Тя му подаде страницата с бележките, които беше нахвърлила предишния ден. Той я прегледа. Честно казано, не съм много сигурен, че мога да добавя още кой знае колко. Вече ви казах, че това не е в моята област. А даже да беше. Той свира мене и върна страницата. Но трябва да беше забелязал разочарованото изражение, защото почти веднага продължи. Все пак смея да твърдя, че мога да запълня някои празноти. И да ви дам контекста и разни такива неща. Поне това мога да направя, след като сте дошли чак до тук. Не знам дали ще ви е от полза. Е, вие ще си прецените. Топинг стана и отиде до бюрото, където започна да рови из една огромна купчина хартии. Ходихте ли там? Попита, докато продължаваше да търси. В Кастеламбре. Тя призна, че не е. Струва си. Не, че има кой знае какво за гледане. Каменен прозорец, няколко порутени стени. Всичко е обрасло с дървета и храсти. Но има атмосфера. И някаква странна меланхолия. Замъкът на сенките. Това означава името му. Много подходящо. Аха. Той извади няколко листа от купчината. Бележките за речта ми. Разлисти ги и седна на ръба на бюрото. Действието му отне и последната капка равновесие на вече разбутената купчина, която се срути и се изсипа на пода. Професорът не й обърна никакво внимание. Добре. Да започнем от самото начало. Доколкото ни е известно от тогавашните източници, които са съвсем оскъдни и почти несъществуващи, две непълни генеалогии, няколко запазени поземлени скици, завещания, такива неща, поне до към края на 11 век в Кастеламбре не е имало абсолютно нищо забележително. Било е типично малко имение в Лангедок. Господарите му са притежавали земи и собственост, сключвали са бракове с другите местни благородници, завещавали са средства на религиозни институции, изпълнявали са васалните си задължения към контовете ФОА. Напълно нормално. След това, някъде около 1100-ната година нещата изведнъж се променят. Коренно. Лейла приседна на ръба на креслото и по гърба и пробяга тръпка на вълнение. Ако проучванията й бяха верни, а нямаше причина да мисли, че не са, именно някъде около 1100-ната година Уилям Дюрелинкор беше открил загадъчното съкровище под църквата на Божи гроб и го беше пратил при сестра си в Кастеламбре. И все пак източниците са извънредно ненадеждни, продължи Топинг. Няколко трубадурски поеми, две бегли препратки в тогавашни хроники, най-важното, два откъса от писма, написани от тогавашния еврейски учен Раши. Всички обаче са единодушни, че от началото на 12 век нататък Кастеламбре започва да привлича очудващо по мащабите си внимание. И причината са разнеслите се слухове, че там се съхранява някакво изключително съкровище с несравнима сила и красота. През тялото на Лейла премина нова, още по-силна тръпка. Сила и красота бяха точно думите, които Релинкор беше употребил в писмото си. А знаем ли какво е било? Попита, като се опита да не издава вълнението си. Топинг поклати глава. Нямам представа. Даже източниците май не са били съвсем сигурни. Някои го наричат лютрезор, съкровището, други просто го зоват тайна или загадка, което навежда на мисълта за някакво алегорично или символично значение. Просто не се споменава изрично.
Той допи бирата и метна бутилката в отстоящата на метър и половина кофа, където тя се приземи шумно. Дори да не знаем точни подробности, поне две неща са ясни. Първото е, че какъвто и да е бил този загадъчен предмет или тази тайна, той е бил неразривно свързан с Есклар Монде от Кастеломбре, съпругата на Контраймонт Трето Римско, която от самото начало е била смятана за нещо като пазителка или покровителка. Второто е, че въпросното нещо е притежавало някакво огромно значение за еврейската вяра. Според Раши още през 1104 в Кастеломбре идват на посещение водачите на основните еврейски общности в Лангедок, от Тулуза, Безиер, Нарбон и Каркасон. През 1120 евреи вече пристигат чак от Кордова и от Сицилия. А към 1150 мястото се е превърнало в център на еврейско поклонение и средище за изучаване на кабалата. Още веднъж искам да подчертая колко оскъдни са източниците. Но дори в тази светлина е ясно, че през този период в Кастеломбре се случва нещо необичайно. Лейла се беше навела съвсем на ръба на креслото. Продължавайте. Топинг поклати глава. За жалост, от средата на 12 век източниците замлъкват изцяло. Следващото, което се чува за Кастеломбре, последното, което се чува, е в една хроника на Гийом Пелисон, която документира как през 1243 година. По време на кръстоносния поход срещу катарите крепостта е срината до основи от войските на католическата църква, а земите й са отнети и родът Кастеломбре е изличен от земята. За мистериозното съкровище или тайна, или каквото, по дяволите, е било, никога не се чува нищо повече. Той замълча за миг, след което я погледна над бележките си. Поне докато преди няколко месеца не открих една доста любопитна препратка в един регистър на инквизицията, който изучавах в Националната библиотека в Париж. Откъдето и започна всичко. Отвън някаква камбана приглушена отби половината час. Знаете ли нещо за катарите? Попита Топинг. Лейла беше прехвърлила книгата по диагонал по време на полета и заедно с откритата в интернет информация беше получила щогоде бегла представа. Малко. Знам, че са били еретична християнска секта, процъфтявала в Лангедок през 12 и 13 век. Вярвали са, тя сведе поглед към нахвърляните в самолета бележки, че Вселената се управлява от Бог на светлината и Бог на мрака, и че всичко в материалния свят е дало на злия Бог. Католическата църква е предприела кръстоносен поход срещу тях. Последното им убежище е била крепостта Монсегюри точно преди да падне, се смята, че вероятно са изнесли през обсадата някакво славно съкровище. Вдигна поглед към Топинг. Толкова. Признавам си. Професорът кимна впечатлен. Знаете повече от много други хора, уверявам ви. Настъпи мълчание, докато двамата се гледаха в очите, след което Топинг наклони глава и отиде в кухнята за още бира. Сигурна ли сте, че не искате? Я дайте и на мен. Той отвори бутилките, подаде и едната, седна срещу Лейла и опъна краката си, дълги, бели, стройни, така че босите му стъпала се озоваха на сантиметри от нейното кресло. Съкровището на катарите е предмет на спекулации от много време, продължи разказа си, някои академични, други чисто фантастични. Има какви ли не идеи какво всъщност е представлявало то, от съндъци с злато до катарски религиозни писания за Светия Грал. Но е факт, че както и при съкровището от Кастеломбре, източниците просто не го назовават ясно. Той отпи от бирата. За съкровището знаем от поредица самопризнания, направени пред инквизицията от оцелелите от обсадата на Монсегюр. Когато крепостта пада пред католическите кръстоносци през март 1244, някъде около 200 нейни защитници отказват да се отрекат от вярата си и биват изгорени на клада. Останалите са пуснати на свобода, при условие, че направят пълни самопризнания пред служителите на инквизицията. 22 от тези самопризнания са оцелели, над 400 страници, в 4 от тях се споменава за изнесеното през обсадата загадъчно съкровище. Лейла тък му беше вдигнала бутилката към устните си, но я свали, за да запише това, което Топинг току-що беше казал. Миналия декември се натъкнах на нещо, което се оказа част от самопризнание на оцелялото обсадата на Монсегюр. В него също се споменаваше съкровището на катарите, но с някои доста интересни допълнителни подробности. Докато го казваше, изглеждаше съвсем спокоен, отпуснат в креслото с бирата в ръка.
но от блясъка в очите му и лекото ускоряване на речта Лейла разбра, че е също толкова развълнуван, колкото и тя самата. Самопризнанието е било подвързано, вероятно по погрешка, в регистър с доста по-късни документи, продължи той. Записан е разпитът на оцелял от Монсегюр на име Беринже Дюса, направен от инквизитор на име Гийом Леопети, Уилям Малкия или Дребния Уили, както предпочитам да го наричам. В него този Беринже описва как някъде около Коледа на 1243 година. 3 месеца преди Монсегюр да падне в ръцете на католическите обсъдители, 4 катарски водачи, професорът си погледна бележките, Амиел Айкарт, Петър и Лорен, Пиер Сабатия и някой си Югон, успели да се измъкнат от крепостта под прикритието на нощта и да изнесат някакво важно съкровище. Само по себе си това не е грандиозен пробив, в другите 4 самопризнания, споменаващи съкровището, се казва съвсем същото. Това, което следва обаче, е удивително, защото когато инквизиторът Уилям притиска Беринже за повече информация за загадъчното съкровище, той казва, професорът отново си погледна бележките, Credo et castellum brium unde venere, et relatura esse et ibi sepultum esse ni, quis in venire posset, което в превод означава, вярвам, че е било върнато в Castellum Bre, откъдето и дойде, и че е било заровено там така, че никой да не го намери. Челюстта на Лейла беше увиснала. То е едно и също. Съкровището от Монсегюр и тайната на Castellum Bre. Топинг се поизправи в креслото си и отпи от бирата. Е, трябва да се отчита, че това е едно самопризнание, непотвърдено от нищо друго. Много е възможно Беринже просто да се е опитал да обърка инквизиторите и да ги подведе по фалшива следа. Въпреки това е интересно. И не съвсем изненадващо. В крайна сметка Castellum Bre е на по-малко от 10 км по права линия от Монсегюр, затова е логично да се предположи, че между двете крепости е имало някакви взаимоотношения. Освен това катарите са били всеизвестни с приятелството си с евреите, така че отново е съвсем логично предположението, че пред лицето на една напредваща към крепостта свирепа антисемитска войска защитниците на Монсегюр са предложили убежище на приютеното в Castellum Bre въпросно съкровище. Дали самите господари на Castellum Bre са приели катарската вяра? Той свира мене. Съмнявам се някога да разберем, макар на фона на приятелството им с евреите и факта, че крепостта е била разрушена от кръстоносците, да е много вероятно да са го сторили. Често казано, не съм сигурен нито в едното, нито в другото. Важното е, че са налице сериозни основания да се предположи, че загадките, които до тогава са били смятани за две отделни, всъщност се оказват една и съща. Лейла все още не беше отпила от бирата. Сега я надигна и си позволи щедра глътка. Опитваше се да осмисли чутото, да го свърже с другите неща, които вече знаеше. Уилям Дюрелинкур намира някакъв предмет под църквата на Божий гроб. Изпраща го на сестра си Есклармонда в Castellum Bre. Castellum Bre става средоточие на еврейски таен култ. През смутния период на кръстоносния поход срещу катарите предметът е преместен на безопасно място в Монсегюр. Когато Монсегюр пада, го връщат обратно в Castellum Bre и го заравят в земята. Всичко съвпадаше. Но колкото и удивително да беше, не я беше довело до никъде. Оставаха още толкова много неизвестни факти, толкова въпроси без отговор. Какъв беше този загадъчен предмет? Защо беше толкова важен за евреите? Какво общо имаше с Алмула там? И какво беше станало с него? В доклада за речта ви се споменават някакви нацистки археолози, каза тя, пийна от бирата си и подгъна левия си крак под дясното си коляно. Те какво общо имат? Топинг се усмихна. Чудех се кога ще повдигнете този въпрос. В много отношения това е най-интересното от цялата история. Професорът отиде до прозореца и се загледа в двора долу. Като се изключи приглушената музика от нечий съседен апартамент, тишината беше пълна. Разчитането на регистрите на инквизицията е доста отвлечено научно занимание. Топинг помълча малко. Не са много хората, които се интересуват от него. Някои от регистрите в Националната библиотека не са разгръщани от години, даже от десетилетия. Веднъж се натъкнах на един, който за последен път беше четен в средата на 19 век. Лейла почука с химикалката по коляното си. Чудеше се на къде я води. Според записите на библиотеката,
Продължи той и се обърна към нея. Регистърът, в който намерих самопризнанията на Беринже Дюса, е бил четен за последен път през септември 1943, по време на германската окупация на Париж, и е бил изследван от нацисткия учен Дитер Хот. Името предизвика слаба реакция някъде дълбоко в съзнанието на Лейла. Цялата информация до тук обаче и беше дошла в повече и тя не се сети веднага защо. Продължавайте. Отначало си помислих, че този Хот, за когото между другото не бях чувал нищо, което е странно, защото тази научна област е твърде ограничена, сигурно изобщо не е забелязал самопризнанията на Беринже, защото от него не са останали никакви статии и доклади. Все пак реших да го проверя при един мой познат в Тулуза, който е специалист по нацистите, и познайте какво. По-малко от седмица след като е чел регистъра, същият този Дитер Хот отива в Лангедок и отсяда в съвременното село Кастеломбре, придружен от штурмови отряд от СС. И какво мислите са правили там? Лейла поклати глава. Топинг отпи от бирата, подпря се на перваза на прозореца и се усмихна кисело. Разкопки. Лейла ахна. Сериозно ли говорите? Така ми казаха. И? Намерили ли са нещо? Той отново се усмихна кисело. Очевидно. Но не мога да ви кажа какво. Вече ви споменах, че нацистките археолози не са моята област на специализация. Изгледая, след което се отблъсна от перваза, отиде в кухнята и започна да рови за нещо. Лейла се облегна и също отпи от бирата си. Мислите й летяха трескаво. Имаше толкова следи, толкова възможности за проследяване. Кой е този ваш приятел? Попита го след малко. В Тулуза. Не бих го нарекал чак приятел, по-скоро случайен познат. Запознахме се преди няколко години, докато замествах отсъстващ професор в университета в Тулуза. Държи антикварен магазин близо до Сен-Сернин. Възрастен човек. Ексцентрик. Но знае всичко възможно за нацистите. Казва се Жан-Мишел Дюпон. Както и името на Хот, това също накара да светне някаква слаба лампичка в мозъка й. Затвори очи и се напрегна да се сети. Дитер Хот, Жан-Мишел Дюпон. Дитер Хот, Жан-Мишел Дюпон. Къде беше чувала тези имена? И тогава си спомни. Естествено. В интернет предишната вечер. Статията за нацистките археолози с бележката под линия с необозначените инициали ДХ. Отвори очи, бързо прерови записките си и извади разпечатката. 13 ноември 1938. Общ. Туле. Вечеря. Вевелсбург. При повдигнати духове след събитията от 9-10, ВФЗ се майтап из края на еврейските надежди. ДХ казва, че съвсем ще изчезнат, ако онова на Релинкор излезе наяве, следва продължителна дискусия за катарите и други. Приятно, шампанско, коняк. Извинения от ФК и ВЯ. Господи, прошепна. Той е знаел. Дьо Релинкор, Кастеломбре, Монсегюр. Той е направил връзката. Какво казахте? Попита Топинг. Лейла сякаш не го чу. Този Дитер Хот. Какво е станало с него? Топинг се върна в стаята, дъвчейки ябълка. Явно е загинал в края на войната. Руски снаряд му откъснал главата. Не, че не си го е заслужавал. Отхапа от ябълката и се облегна на вратата на кухнята. Не ви ли се хапва нещо? Знам една много приятна гръцка таверна долу на улица Тръмпингтън. Тя го погледна разсеяно. Вие сваляте ли ме, професор Топинг? Той се усмихна. Абсолютно. Иерусалим, Харционови в обратната на часовниковата стрелка посока кожените ленти на тефилата около левия си бицепс и надолу към облечените си в рукавица пръсти и провери дали кутията с свещените откъси е разположена точно до сърцето му. Според традицията бицепсът и китката му трябваше да са голи, така повеляваше петокнижието. Но се чувстваше неудобно от обезобразената си кожа и си беше издействал равинско разрешение да покрива съответните части от тялото си. Приключи с увиването на седемте намотки и прикрепи втората тефила на челото си, нагласяйки кутията с писанията точно между очите си. Кимна на Ави да го изчака, наметна молитвен шал на раменете си и пое по осветената еспланада към Хакотел Хамаарави, западната стена, последния остатък от древния храм, най-свещеното място в юдейския свят. Отдавна не беше идвал тук, повече от седмица. Щеше му се да идва по-често, ако може всеки ден, но от всички задължения просто не му оставаше време. Ала тази вечер беше намерил време. Имаше неща, които не беше безопасно да поверява на друг.
Приближи се до стената и застана в най-левия й край. Загледа се в 20-метровата плетеница от огромни камъни отгоре. Приличаха на някаква сложна дъска за игра. Ниската им част беше като осеяна с пърхот от стърчащите от всяка възможна пролука сгънати бележки, на които богомолците бяха написали молитвите и желанията си. Денем тук беше пълно с хора, туристи с картонени ярмолки, хареди евреи с черни пълта и шапки, момчета, извършващи първата си церемония бармицва. Сега, освен него и един кланящ се като кълвящ гарван самотен хасид и поклонник в десния край, нямаше жива душа. Огледа се, положи длан върху изронения камък, сведе глава и започна да рецитира шемата. Като оживяла приказка, така беше описал брат му стената, когато за пръв път дойдоха тук преди толкова много години. Като нещо от книга или от песен. Този образ се беше запазил в съзнанието на Харцион, беше се затвърдил с годините и дори сега, когато стоеше под извисяващата се матрица от жълт камък, усещаше присъствието не на нещо мъртво и неодушевено, не реликва от отдавна забравен свят, а нещо живо и бликащо от енергия, съвременно. Глас. Така си мислеше за него. Плътен, мелодичен глас, който му пееше от пустотата, за нещата, които са били, царете и пророците, ковчега на завета и Мената, Мойсей и Давид, и Соломон, и Езра, но, и което беше по-важното, за нещата, които предстояха, богоизбраният народ събран за пореден път, храмът построен наново. Свещеният светилник изкован наново и изпълнен със светлина. Някои я наричаха стената на плача, тези, които идваха тук да хленчат, да си скубят косите и да окайват вековете на изгнание и загуба. Но не и Харцион. За него това беше стената на песента, място не на болка и спомени, а на надежда, радост и очакване, осезателно, реално напомняне, че Господ е с тях, че не са изоставени, че са неговият избран народ, най-скъп сред всички. Че щяха да просъществуват, точно както беше просъществувала стената, каквото и да се опитваха да изторят хората и природата. Продължи да се моли, думите на молитвата се виеха и танцуваха с музикалния напев на гласа му, накрая свърши и млъкна. В същия момент един висок широкоплещест мъж се приближи иззад гърба му и застана в плътната сянка в левия край на стената така, че лицето му да остане в мрака. Самотният хасиди си беше отишъл и двамата мъже бяха напълно сами. Закъсня, каза Харцион толкова тихо, че едва се чу. Мъжът се отдръпна още по-навътре в сенките и измърмори някакво оправдание. Харцион бръкна в джоба си, извади сгънато листче хартия и го пъхна в процепа между два каменни блока. Тук са всички подробности. Името на момчето, адресът му. Просто следвай указанията. Ще бъде. Чуха се стъпки. Млад войник се приближи и застана на няколко метра вляво от тях. Харцион махна с пръст, за да покаже на събеседника си, че разговорът им е приключил. Наведе се, целуна стената и пое по еспланадата към телохранителя с яви. 5 минути по-късно, когато войничето свърши молитвата си и си тръгна, мъжът прокара ръка по камъните, извади нагънатото листче от пролуката и го пъхна в джоба на панталона си. Кеймбридж. Лейла стана в 5 сутринта, без да буди Топинг, тихо си събра нещата, излезе на пръсти от спалнята и напусна къщата. Не знаеше защо спа с него. Беше приятен компаньон, остроумен, чаровен, внимателен, а сексът беше страхотен, сред най-добрите и преживявания в тази област. Но въпреки това в нито един момент не се почувства напълно съпричастна, не си позволи да се отпусне и да потъне във вихъра на любенето. Даже когато го беше възседнала и беше забивала бедра в неговите и от малките и гърди се беше стичала страст на пот, една част от нея, по-голямата част от нея беше останала безпристрастна, отнесена в мислите си, непрекъснато премисляща чутото през деня, онова, което се случваше в Близкия изток, сякаш тялото й беше някакъв неодушевен, оставен на автопилот апарат, докато тя, пилотът, седеше вътре и се занимаваше с нещо съвсем друго. Затвори входната врата и излезе на улицата, сподредени от двете страни спретнати викториански къщи, светът около нея бе сив и неподвижен, вече не тъмен, но още не и светъл, сумрачната ничия земя между нощта и зазоряването. Предишната вечер се беше обадила на познатия на Топинг Жан-Мишел Дюпон в Тулуза и му беше обяснила, че се интересува от Дитерхот и разкопките в Кастеломбре. Бяха се разбрали да се срещнат в 1:30 по обяд и тя си беше запазила билет за полета на British Airways в 10 часа от Хитроу. Мина и мимолетната мисъл,
че с толкова време за убиване можеше да отиде до Гранчестър и да види старата къща, където бяха живели след смъртта на баща й. Баба и дядо й отдавна бяха починали, но, поне доколкото знаеше, майка й все още живееше там с втория си съпруг. Адвокат. А дали не беше банкер? Не беше много сигурна. Не й говореше откакто се омъжи повторно преди 6 години, не можа да й прости това гротескно предателство към паметта на баща й. Да, нямаше да е лошо отново да види къщата с покрития и смъх покрив и градината, пълна с сливи и ябълки, толкова различна от праха и ужаса на Палестина, колкото изобщо беше възможно. Дори понечи да прекоси улицата и да тръгне по пътеката, която, ако не я лъжеше паметта, излизаше право на поляните в източните предградия. Но след няколко метра се спря и тръсна глава, нямаше смисъл. Обърна се и пое в обратната посока към гарата. Очите й се насълзиха при мисълта колко безкрайно и непоправимо самотна е в този огромен свят. Египет, между Луксор и Кайро, халифа отпиваше изстиналото кафе от пластмасовата чаша в самолета, дъвчеше някаква бисквита и гледаше миниатюрния свят отдолу през илюминатора. Гледката беше впечатляваща, Нил, обработените земи, нагънатото жълто одеяло на арабската пустиня, и при други обстоятелства щеше през цялото време да наблюдава тази красота с широко отворени очи. Все пак летеше с самолет за втори път през живота си и определено нямаше по-хубав начин да се наслади на природното чудо Египет, на изключителния контраст между живот и пустота, Кемет и Дешред, както ги наричаха древните, черната земя и червената земя, на тази гледка от високо, простираща се от хоризонт до хоризонт като огромна разгъната карта. Но тази сутрин мислите му бяха заети с други неща и след като погледа малко през илюминатора, отклони очи, изпи кафето си и се зае с непосредствените задачи. Искаше да дойде в Кайро още вчера след обед, веднага след като говори с Бен Руи. Но за съжаление етикетът в силовите структури повеляваше, че не може и така, без официално предупреждение да се появи на територията на друг полицейски участък, и докато прескочи всички бюрократични разпоредби, изпусна последния полет до столицата. Това обаче се оказа всяко зло за добро, тъй като успя да свърши малко предварителна работа във връзка с загадъчните господин и госпожа Антон Грац. Работа, която донесе извънредно интересни резултати. Като начало разбра, че Антон Грац е бизнесмен от средна ръка, занимаващ се с внос на плодове и зеленчуци. Според Бен Руи този гад или Геци Грац, който беше заповядал унищожаването на апартамента на Хана Шлегел в Йерусалим, също се занимаваше с плодове. Естествено, халифа вече беше решил, че гад или Гец са едно и също лице, но този нов отказ информация осигури абсолютно потвърждение на догадката му. Също толкова, ако не и още по-интересни бяха сходствата между миналото на семейство Грац и това на приятеля им Пиет Янсен. Също като Янсен и двамата бяха чужденци. Също като Янсен и двамата бяха поискали и бяха получили египетско гражданство през октомври 1945. И също като Янсен и двамата сякаш нямаха минало преди тази дата. Откъде бяха дошли, кога и защо, и дали изобщо град беше истинското им име, всичко това бяха въпроси, на които халифа не успя да намери отговори. Колкото повече се задълбаваше, толкова повече придобиваше усещането, че Янсен и семейство град скрият нещо. И колкото повече се убеждаваше в това, толкова повече нарастваше увереността, че и тримата крият едно и също. До сега обаче най-важната информация, която беше открил, истинско откровение, засягаше оригиналните молби на господин и госпожа Грац за получаване на египетско гражданство. Документите от онова време неизбежно бяха или унищожени, или изгубени. Но според познатите на халифа във вътрешното министерство бяха останали основните административни архиви за приемането и последвалото одобрение на въпросните молби. И кой служител беше отговарял за това одобрение? Самият Фарук Ал-Хаким, човекът, който 4,5 десетилетия по-късно щеше да спре разследването срещу Янсен за убийството на Хана Шлегел. Допълнителното разследване разкри, че Ал-Хаким се е занимавал и с молбата за гражданство на Янсен, като именно тогава е била установена първата връзка между двамата. И още по-важно, това предполагаше, че нещото, каквото и да беше то, от преди октомври 1945, което Янсен и Грац толкова отчаяно искаха да укрият, най-вероятно е било известно на Ал-Хаким.
Това все още не обясняваше защо през 1990 Ал-Хаким така яростно беше защитавал Янсен, но засили убеждението на халифа, че ключът към убийството на Шлегел и последващото замазване на случая, ключът към всичко, което го тревожеше през последните две седмици, се криеше в онези критични години преди Янсен да пристигне в Египет. И сега беше тръгнал към може би единствените хора, в чиято власт беше да хвърлят някаква светлина върху тези години. Докато самолетът се спускаше към вътрешния терминал на летището в Кайро, руините на Сакара се изнизваха бавно отдолу като гледани през дълбока бистра вода, халифа затвори очи и се помоли пътуването му да не се окаже загуба на време, да се прибере до вечера в Луксор с някаква ясна представа какво изобщо става, по дяволите. Елмаади, предградието на Кайро, където живееше семейство Грац, се намираше в южния край на града. Спокоен зелен квартал, предпочитан от дипломати, изгнаници от други държави и богати бизнесмени. Скъпите вили и озеленените с акации и евкалипти прави улици бяха на светлинни години разстояние от мизерията и бандитизма, характеризиращи по-голямата част от столицата на Египет. Халифа пристигна точно по обяд с метрото от центъра на града. На улица Ораби попита за посоката някакъв продавач на фъстъци близо до станцията на метрото и след 10 минути пристигна пред блока на семейство Грац, голяма сграда, от розов камък с климатици по стените, подземен гараж и обществен телефон на отсрещната страна на улицата, чийто номер беше фигурирал толкова пъти в телефонните сметки на Пиет Янсен. Постоя малко на стълбището, потиснат от мисълта, че колкото и усилено да се труди, ако ще и до края на живота си, никога няма да може да си позволи да живее на подобно място. След това захвърли недопушената Клеопатра, мина през стъкленото фоайе и взе асансьора до третия етаж. Апартаментът на град се намираше по средата на ярко осветения коридор, вратата му беше от лакирано дърво и в средата като голям и крив слонски бивник стърчеше бронзово клепало, а до него съответстващ бронзов капак на отвор за писма. Детективът се поколеба, защото знаеше, че онова, което ще последва, или ще направи пробив в разследването, или ще го закопае окончателно. Пое си дълбоко дъх и посегна към клепалото. Но преди пръстите му да го докоснат, му хрумна нещо друго и затова отпусна ръка, коленичи и внимателно повдигна капака на отвора за писма. През правоъгълния процеп различи полутъмно, застлано с килимен тре, много чисто и подредено, с врати на стаи от двете страни. От една от тях, кухня, ако се съдеше по тракането на чини и едва видимия ъгъл на хладилник до вратата, се чуваше тиха музика, радио или касетофон, и още по-тихи стъпки на човек. Долепи ухо до отвора, за да е сигурен, че не си въобразява, след което, уверен, че наистина е чул движение, стана, хвана клепалото и почука силно три пъти. Преброи до 10, не получи отговор и отново почука, този път 4 пъти. Пак никой не се обади. Клекна и отвори капака, като си помисли, че човекът вътре сигурно е прекалено стар и трудно подвижен и затова му трябва повече време да стигне до вратата. Здравейте! Извика. Има ли някой? Здравейте! Нищо. Господин Грац, аз съм инспектор Юсуф Халифа от Луксорската полиция. От 3 дни се опитвам да се свържа с вас. Знам, че сте вътре. Моля ви отворете. Изчака малко и добави. Ако не ми отворите, нямам друг избор, освен да приема, че създавате умишлени пречки на полицейско разследване и да ви арестувам. Блафираше, но явно се получи желаният ефект. От към кухнята се чу приглушен стон, а след това много бавно и неохотно една ниска и дебела възрастна жена, най-вероятно госпожа Грац, пристъпи в коридора, подпирайки се на метален бастун, и ужасена се загледа в отвора за писма. «Какво искате от нас?» попита с немощен глас. «Какво сме направили?» Очевидно беше болна, и двата й прасеца бяха увити в дебели превръзки, а кожата на лицето й беше напукана и сивкава като изсъхнал маджун. На халифа му стана съвестно, че толкова я е разтревожил. «Няма от какво да се страхувате», отвърна внимателно и успокояващо, доколкото му позволяваше ситуацията. «Не съм тук, за да ви сторя нещо лошо. Просто искам да задам няколко въпроса на вас и на съпруга ви». Тя поклати глава, кичурбяла коса се измъкна от кока и падна върху лицето, с което й придаде леко налудничав вид. «Мъжът ми го няма. Той излезе. Може ли тогава да говоря с вас, госпожо Грац? За вашия приятел Пиет?» «Не». Тя отстъпи и вдигна бастуна, като да се предпази от нападение.
Не сме направили нищо, казвам ви. Спазваме законите. Плащаме си данъците. Какво искате от нас? Казах ви, госпожо Грац, искам да ви задам няколко въпроса. За Пиет Янсен, Фарук Алхаким. Като чу второто име, жената се разтрепери, сякаш чифт невидими ръце я бяха сграбчили за раменете и я разтърсваха жестоко. Не познаваме никакъв Алхаким. Изпищя. Никога не сме имали нищо общо с него. Защо не ни оставите на мира? Защо ни причинявате това? Може ли само? Не. Няма да ви пусна, докато мъжът ми го няма. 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 Тя закоцука към кухнята, подпирайки се на стената на коридора. Госпожо Грац, моля ви. Халифа отново беше коленичил пред отвора с пълното съзнание за абсурдния начин, по който провеждаше този разговор, но просто не виждаше какво друго да направи. Не искам нито да ви плаша, нито да ви сторя нещо лошо. Вярвам обаче, че с съпруга ви притежавате информация за убийството на една израелска жена на име Хана Шлегел. Ако споменаването на Алхаким бе предизвикало силна реакция, то тя се оказа нищо в сравнение с неописуемия ужас, който се появи на лицето на старицата. Тя залитна към стената, хвана се с едната ръка за гърлото, сякаш се задушаваше, а с другата стискаше и пускаше дръжката на бастуна. Не знаем нищо, изрече задавено. Моля ви, не знаем нищо. Госпожо Грац. Няма да говоря с вас. Не и докато го няма мъжа ми. Не можете да ме накарате? Не можете? Тя се разплака, тялото й се разтърси от конвулсии, от очите й потекоха сълзи. Халифа остана на колене още секунда, след което въздъхна, пусна капака за писма, изправи се и изтупа коленете си. Нямаше смисъл да я притиска повече. Беше прекалено разстроена. Каквото и да знаеше за Хана Шлегел, а тя определено знаеше нещо, нямаше да му го каже в сегашното си състояние. Някои негови колеги просто щяха да избият вратата и да я отведат в ареста, но той не можеше да го направи. Запали цигара, дръпна няколко пъти и отново коленичи и повдигна капака. Госпожо Грац, кога ще се прибере съпругът ви? Тя не отговори. Госпожо Грац. Старицата измърмори нещо неразбираемо. Моля. В 5 часа. Халифа си погледна часовника. След 4 часа и половина. И е сигурно, че тогава ще си е вкъщи. Тя кимна немощно. Добре, отвърна след кратка пауза. Ще дойда пак. Моля ви кажете на съпруга си да ме чака. Зачуди се дали да не добави и без номера, но не се сети какви номера биха могли да му извъртят и затова пусна капака, изправи се и пое към асансьора. На половината път чу зад гърба си отчаяния и треперещ глас. Защо ни преследвате така? Та те са и ваши врагове, знаете го. Защо им помагате? Защо? Защо? Халифа забави крачка, зачуди се дали да не се върне да я пита какво има предвид, но размисли, влезе в асансьора и натисна копчето за приземния етаж. Нещата не се бяха развили както беше очаквал. След като той си отиде, старицата стоя така в коридора още доста време, след което бавно закоцука към хола в дъното на апартамента. Зад вратата я чакаше дребен старец с изправена стойка, тънки мустачки и сбръчкано сипаничаво лице като изсушен плод. Беше прибрал ръцете си плътно до бедрата, все едно застанал за почест на парад. Тя отиде при него, а той разтвори ръце и нежно я прегърна. Стига, миличка, стига, каза и тихо на немски. Справи се много добре. Стига, стига. Те знаят, изплака тя. Знаят всичко. Да, явно знаят. Притисна я силно и започна да гали главата и гърба и в опит да я успокои, след това я пусна, подхвана паднали я върху лицето и бял кичур и го втъкна обратно в кока й. Винаги сме знаели, че може да се стигне до тук, каза тихо. Глупаво беше да мислим, че ще продължи вечно. Но до сега бяхме щастливи. Това е важното. Нали бяхме щастливи? Тя кимна немощно. Любимото ми момиче. Прекрасната ми Инга. Старецът бръкна в джоба си, извади носна кърпичка и попи сълзите по лицето й. Иди сега и си облечи роклята, а аз ще оправя останалото. Няма смисъл повече да се размотаваме тук, нали така? Трябва да сме готови, когато дойдат. Тулуза, Франция. Антикварният магазин на Жан Мишел Дюпон се намираше на една тиха криволичеща уличка точно в центъра на Тулуза, само на няколко стотин метра от възхитителната тухлена експлозия на базиликата Сен-Сернин, чиято камбанария стърчеше над керамидените покриви като фар сред море от оранжевите лази.
Както се бяха разбрали, Лейла пристигна в 1:30. Поспря, за да огледа пълната с какви ли не предмети витрина на магазина и избелелия надпис «Лопати и тмей зенде цуриоситес». Отвори вратата и влезе. Над главата е шумно звънна камбанка. Вътре миришеше на паркетини цигари и беше претъпкано с какво ли не, от мебели до книги, от картини до порцелан, от стъклени съдове до месингови украшения, въпреки че основната част от колекцията май носеше военен характер. Имаше шивашки манекени, облечени в бродирани с брокат униформи, рафтове, отрупани с шапки и каски, а на едната стена, между препарирана мечка и част от витраж, беше разположен продълговат шкаф, пълен с байонети и пистолети. Воздеси си резко Елкое Чоуз. От дъното на магазина беше излязъл на бидва с пълен мъж в джинси и традиционна бретонска селска риза, с прошарена коса до раменета и козя брадичка. На врата му на златна веришка висяха очила за четене, между пожълтелите му от катрана пръсти на дясната ръка димеше недопушена порета. С масивната си челюст и мрачно изражение приличаше на голям булдог. Мусю Дюпон. Ой! Лейла се представи на френски. Той кимна, забучи поретата въгъла на устата си, пристъпи, здрави са се и махна да го последва по тясното скърцащо дървено стълбище към горния етаж. Там спря, провря глава през манистената завеса против мухи, каза нещо на някого зад нея майка ми, обясни, да наглежда магазина, докато си говорим и продължи нагоре към втория етаж, където отвори една тежка дървена врата и я въведе в просторния кабинет, който заемаше целия етаж. Две от стените бяха покрити с рафтове с книги, по край третата имаше дълъг тезгях, отрупан с части за компютри, хард дискове, монитори, клавиатури, купища дискети и дискове. На четвъртата стена, тази в дъното, имаше шкаф с стъклени витрини като този долу в магазина. Попита я ще пие ли кафе, тя отговори, че ще пие, и той включи чайника в края на тезгяха. Лейла постоя малко на вратата, но след това любопитството й надделя и тръгна из стаята. Спря се първо пред единия рафт с книги, смесица от справочници за търговци на антики и книги по история на Третия райх, след това отиде до шкафа в дъното. Първоначално и се стори, че съдържа колекция от военни предмети като тази долу, но след миг потръпна, защото осъзна, че всичко в тази колекция е нацистко, медали, щикове, снимки, принадлежности за униформи. На една от полиците бяха подредени железни кръстове с червено-бяло-черни ленти, на друга низ от кортици, на чието дръжки бяха инкрустирани отличителните двойни светкавици на СС, на острието беше гравиран девизът «Мейнехрехеист Треуе». Почетни кортици на СС, обясни Дюпон, който се беше приближил зад гърба и с чаша горещо кафе. Моята чест е лоялността. И вие продавате това. Очуди се тя и пое чашата. О, не. Във Франция е незаконно. Мое лично хоби. Май не одобрявате? Лейла свира мене. Не бих си ги сложила в къщата. Предвид моралното им значение. Той се засмя. Уверявам ви, интересът ми е чисто естетически. Одобрявам деянията на Третия райх точно толкова, колкото някой колекционер на римски антики се възхищава на предпочитанията на римската цивилизация към робството и разпъването на кръст. Изкусната им изработка ме привлича, не идеологията. Тя е историческият им контекст. В крайна сметка това са важни артефакти. Ако знаехте повече за миналото им, щяха да са ви интересни и на вас. Лейла отново свира мене. Не беше особено убедена. Не ми вярвате. Нека ви покажа нещо. Той я отведе до дъното на помещението, където в стената беше монтиран сейф. Завъртя диска, отвори го и извади квадратна кутийка, облицована с черна кожа. Вдигна капака и я поднесе. Вътре в легло от кадифе лежеше кръст от черен метал, увенчан от великолепно изработен клипс в формата на дъбови листа и кръстосани мечове, последните инкрустирани с камъчета, които най-вероятно бяха ситни диаманти. Рицарският кръст с дъбови листа, мечове и диаманти. Най-високото военно-германско нацистко отличие. Един от само 27-те раздадени и единственият, връчен за заслуги извън военна битка. Струва повече от цялата ми останала колекция, взета заедно. Повече от всичко в тази къща. Сигурно повече и от самата къща. Той помълча и добави, струва ми се, че неговият носител е причината да дойдете тук. Лейла го погледна изненадано. Да не е. На Дитерхот? Дюпон кимна. Откъде го имате? Попита тя и впери поглед в медала.
Историята е дълга и отекчителна, отвърна той и размаха поретата. И няма да ви губя времето с нея. Само исках да ви покажа, че сега, когато знаете контекста, той също ви привлече, колкото да не ви е приятно. Фактът, че самият Хот е бил извънредно неприятен човек, в случая няма значение. Вас ви интересува неговата история и затова неизбежно ви привлече материалната реликва от тази история. Моралните съображения не участват в уравнението. Той поддържа още малко кутията, след което я прибра обратно в сейфа, покани Лейла да седне на скърцащия кожен фотьойл, отиде до единия рафт с книги и прокара пръст по гърбовете им. И какво точно искате да научите за нашия приятел доктор Хот? Попита, кривна леко глава на страна, за да вижда по-добре заглавията. Всичко, което можете да ми разкажете за това какво е правил в Кастеломбре. Лейла остави чашата с кафе и бръкна в чантата си. Според Магнус Топинг сте проучили тази тема много обстойно. Извади бележника и химикалката си и се облегна. Освен това исках да ви питам за една бележка под линия към статията, която сте написали в мрежата за връзката между Хот и човека на име Уилям Дюрелингор. Дюпон кимна, продължи да търси с пръст по гърбовете нужната му книга, намери я и издуха прахта от подвързията й. Прелисти страниците, стигна до необходимата и подаде на Лейла разтворената почти по средата книга. Дитер Хот посочи зърнестата черно-бяла снимка. Една от малкото съществуващи негови фотографии. От страницата я гледаше строен красив мъж с високи скули, черни като въглен очи и дълъг гърбав нос. Беше облечен в нацистка униформа с две светкавици на яката. Хот от СС Лирбил. Учуди се тя. А не небе. Нещо като мозъчен тръст на СС. По професия е бил археолог. И то блестящ, няма друго мнение. Оглавявал е египетския отдел на АННБ. Лейла се очуди още повече. Египтолог ли е бил? По-точно би било да се каже археолог в Египет. Но, да, Египет е бил областта му на специален интерес. А тогава какво, по дяволите, е копал в Южна Франция? Дюпон се засмя гърлено и ниско, като опитващ се да запали двигател. Интересен въпрос. И то въпрос, на който, поне доколкото ми е известно, още никой не е дал задоволителен отговор. Дръпна за последно от поретата, загаси фаса в пепелника и седна в плетения си люлеещ стол. Някъде над главите им се чу гукане на гълъби и драскане на ногти по керамидите на покрива. Настъпи продължително мълчание. За да разбере човек избора на Хот на кариера, трябва да си дава сметка за степента, до която нацистите са били обсебени от историята, каза накрая французинът. За Хитлер и компания само военното могъщество на Третия райх не е било достатъчно. Като всички деспотични режими те са искали да оправдаят и докажат властта си, като и придадат историческа легитимност. Той извади от джоба на ризата си тенекия на кутийка, взе от нея поредната порета и я запали. Още от самото начало археологията и археолозите играят жизнено важна роля в този процес. Химлер най-вече е осъзнавал тяхното значение. През 1935 създава АННБ, общността на наследството на предците, специален отдел в СС, натоварен с задачата да открива материали, които да укрепват идеала за германското историческо превъзходство. Изпратени са експедиции по цял свят, в Иран, Гърция, Египет, даже в Тибет. Да копаят. Отчасти, да. Химлер е бил твърдо решен да открие доказателства, че рийската германска култура не се ограничава само до Северна Европа, а всъщност е била първичната движеща сила зад цялата съвременна цивилизация. А не небе освен това и крала. Грабила е в безпрецедентни размери. Изпращала е хиляди, десетки хиляди артефакти в Берлин за прослава на Третия райх. Но колкото са били обсебени от миналото, дваж повече са били обсебени от останките от това минало. Защото когато контролираш останките, ти един вид контролираш самата история. Ами Хот, какво е неговото участие във всичко това? Както ви казах, той е бил блестящ археолог. Същевременно бил верен и ентусиазиран поддръжник на нацистката партия. Баща му, индустриалецът Лудвиг Хот, е бил личен приятел на Гьобелс. Затова е било само въпрос на време Хот младши да бъде поканен, а може и сам да си е предложил услугите, не се знае точно, да впрегне таланта си в полза на нацистката машина.
Когато се създава ННРБ, е бил само на 23 години, но лично Химлер го назначава за шеф на египетския отдел, дава му специални пълномощия да изкопава и отмъква колкото може повече находки. Дюпон дръпна от поретата и размаха ръка пред лицето си, за да прогони синкавия дим. През следващите 3 години Хот обикаля цял Египет, като привидно извършва законни разкопки под прикритието на Deutsche Orient Gesellschaft, но всъщност отмъква всичко, до което успее да се докопа, след което го изнася нелегално в Германия. Говорим за хиляди предмети. Запазени са писма от Химлер до Ханс Райнерт, друг нацистки археолог, в които Химлер се шегува, че благодарение на ход замъка 2 Велсбург, щаб-квартирата на СС, е заприличала на декор за филм на Борис Карлов. И каква е връзката между всичко това и Кастел Амбре? Прекъсна го Лейла. Там е цялата работа. На пръв поглед няма никаква връзка. Именно за това историята е толкова интригуваща. До 1938 кариерата на Хот е съсредоточена изключително върху египетската археология. Не е показвал какъвто и да било интерес, към който и да е друг клон на историческата наука, да не говорим пък за всички онези псевдомистични дивоти, които толкова са допадали на хора като Химлер, Светия Грал, Атлантида и какви ли още не глупости. Може да е бил крадец и грабител, но за разлика от много други нацистки археолози, Хот никога не е бил фантазьор. Все пак през ноември 1938 този човек, за когото земята на фараоните е била едва ли не смисъл на живота му, когото са смятали за най-добрия археолог-египтолог на своето поколение, който до тогава не е проявявал никакъв интерес към други теми, изведнъж напълно изоставя Египет и се посвещава на проучване на нещо, което може да се окачестви само като поредица от средновековни бабини деветини за някакво заровено съкровище. Това е извънредно необичайно, не просто смяната на посоката, а очевидно пълната промяна в характера. Удивен съм, че това не е привлякло повече внимание. Лейла се намръщи и почука с химикалката си по бележника. И какво е станало през 1938? Кое е наложило тази внезапна промяна в интересите му? Дюпон свира мене. Май никой не знае. В един момент Хот прави разкопки в Египет близо до Александрия, в следващия хуква с всичка сила към Берлин за среща с Химлер, среща, която се оказва толкова важна, та Химлер отлага уговорена вечеря с фюрера, за да се види с Хот. И само няколко дни след това Хот се появява в Йерусалим и започва да прави измервания в църквата на Божи гроб и да разпитва за някаква 800 годишна легенда за заровено злато. Уилям Дюрелинкур, вметна Лейла. Французинът кимна. Но това е само началото. През следващите 5 години Хот обикаля из цяла Европа и Близкия изток, за да разпитва за всяка откачена легенда, позната на местните. Посещава библиотеки, преравя частни колекции с ръкописи, копае навсякъде, от Турция до Канарските острови, преди накрая през септември 1943 да се появи в Кастел Амбре, което в крайна сметка май се оказва кулминацията на целия странен епизод. И няма никакви свидетелства защо е правил всичко това, така ли? Нито какво е търсил. Настоя Лейла. Дюпон поклати глава. Разбира се, че е възможно просто да е изпълнявал заповеди. Да е задоволявал някаква донкихотовска фантазия на Химлер. Все пак е бил предан нацист. Щял е да прави това, което му наредят. А може просто да е изгубил нишката. Нямало е да бъде първият учен, побъркал се под въздействие на работата си. Но вие не мислите така. Не, не мисля. Убеден съм, че наистина е открил нещо. Нещо толкова важно, толкова невероятно значимо за цялата нацистка историческа машина, че е бил готов да преобърне живота си надолу с главата, само и само да се добере до него. Французинът огледа догорилата си порета и вдигна очи към нея. И каквото и да е търсил, мисля, че го е намерил в Кастел Амбре. Той задържа погледа и за миг, усмихна се невесело, стана от люлеещия стол и отиде пак да включи чайника. За жалост не мога да го докажа. Още от самото начало разкопките в Кастел Амбре са били обвити в степен на секретност, извънредна дори за нацистките стандарти. Знае се само, че Хот е пристигнал там в средата на септември 1943 и е довел със себе си тежко земекопно оборудване и ударен отряд от Зондеркомандо Янкун, отдел на СС, специализиран в разкопки и плячкосване. И си е тръгнал 3 седмици по-късно, отнасяйки някаква загадъчна кутия или съндък. Лейла се наведе.
Гърдите й се бяха стегнали от вълнение. Знаем ли какво е имало в него? Дюпон поклати глава. За съжаление, не. Но знаем къде е бил отнесен, защото 3 дни след като напускат Кастеламбре, Хот и съндъкът се появяват в замъка Вевелсбург в северо-западна Германия, където ги посрещат с тържествен банкет некои да е, а самите Хайнрих Химлер и Адолф Хитлер. Не. Случката определено е извънредно необичайна, продължи Дюпон, павкайки по ретата. Разполагаме с отказ от дневника на един от адютантите на Химлер, в който пише, че в момента на пристигането си Хот е бил награден с рицарския кръст, който ви показах преди малко. След церемонията Хитлер е произнесъл реч, в която е заявил, че съдържанието на съндъка е ясен знак, че започнатото от император Тит е предопределено да бъде завършено от него, от фюрера. Лейла присви очи. И какво е то? Е, в дневника липсват подробности, но според мен става въпрос за изтреблението на евреите. През 70-та година след Христа Тит превзема Йерусалим и прогонва евреите от светите земи. В определен смисъл концлагерите и газовите камери са логично продължение на този акт. Доколко точно откритието на Хот е имало отношение към окончателното решение? Дюпон вдигна ръце, сякаш да подчертае, че няма никаква представа. Един от многото впечатляващи елементи от 5-годишното ровене на Хот и стайнствата на средновековието обаче е внезапният му интерес към юдаизма и историята на евреите. Дори се научава да чете на иврит. И това го прави човек, всеизвестен с отровния си антисемитизъм. Чайникът завря. Още кафе. Лейла поклати глава. Дюпон си сипа не с кафе в чашата, а тя се загледа в бележника си и се опита да осмисли всичко чуто до тук. Постара се да го вмести в рамката, която вече беше изградила с откритията си от предишните дни. Речта на Хитлер в Вевелсбург и се стори особено важна. Ако предметът в центъра на цялата тази мистерия беше по някакъв, макар и много неясен начин свързан с прогонването на евреите от светите земи и последвалите гонения от нацистите, това обясняваше нещо, което я тормозеше още от самото начало, защо ще представлява интерес за някой като Алмулатам. Но все още нямаше и най-бегла представа какво може да е проклетото нещо. И какво е станало след това? След като Хот е пристигнал в Вевелсбург? Дюпон си наливаше вода в кафето, захапал поретата с зъби. Има още един доста любопитен штрих, който може да има, а може и да няма връзка с всичко това. Случва се малко повече от година след като Хот пристига в Вевелсбург, в края на 1944. Тогава нацистите вече знаят, че безвъзвратно са загубили войната. Американците и англичаните притискат Германия от запад, руснаците от изток и колкото и фюрерът да настоява, че ще обърне хода на войната, нацистките командири дълбоко в себе си знаят, че дните на Третия райх са преброени. Започват да изнасят злато и плячкосани съкровища от пътя на напредващите съюзнически армии или ги прехвърлят зад граница, или ги скриват в тайни убежища в самата Германия, обикновено в изоставени мини. Той отпи от кафето и се върна на люлеещия стол с чашата в едната ръка и поретата в другата. В центъра на всичко това, през декември 1944 Дитер Хот изведнъж се появява в концлагера Дахау в Южна Германия, като е водил със себе си, според самопризнанията на заместник началника на лагера Хайнц Детмерс, 2 камиона, в единия от които е имало голям дървен съндък. Лейла отвори широко очи. Съкровището. Дюпон очакваше въпроса. Може би, може би не. Но трябва да е било нещо много важно за Хот, за да отиде лично чак до там, но дали е бил същият съндък, който е изнесъл от Кастеламбре. Знае се само, че е взел 6 лагерници и си е тръгнал. Възможно е да е донесъл съндъка, за да го скрие някъде наблизо, но е доста вероятно и да го е изнесъл зад граница. При все това целта му може да е била съвсем друга. Просто никой не знае. На другия ден бил на бюрото си в кабинета си в Берлин. За съндъка така и не се чуло нищо повече. И е бил убит в края на войната. Така ли? Дюпон кимна. Той и още няколко висши служители на СС се опитвали да избягат от Берлин, преди в него да влязат руснаците. Улучил ги снаряд от Катюша, докато се опитвали да се измъкнат по моста Вайдендамер. Според очевидци, от него не останало почти нищо, главата му е нямало, краката също. Успели да го идентифицират само по рицарския кръст и артефактите, които носил в себе си и за които се знаело, че са от обект в Египет, където е работил.
Той дръпна за последно от поретата и я загаси в пепелника. Напълно заслужено, според мен. Удивителен, блестящ учен, но дълбоко увреден човек. Трагично, като се замислиш, такъв велик ум, докаран до такъв ужасен край. Въздъхна, сплете ръце зад врата си и впери поглед в Аберлихта отгоре. Лейла се облегна и разтри очи. Изведнъж се почувства страшно уморена. Каквото и да беше открил Уилям Дюрелинкор в Йерусалим, каквото и да беше пратил на сестра си в Кастеламбре, каквото и да бяха отнесли на безопасно място в Монсегюр, каквото и в последствие да беше изкопал и отнесъл в Германия Дитерхот, то беше изгубено. Толкова близо и толкова далечно. Ако имате време, наистина трябва да отидете до Сен-Сернин, говореше Дюпон. Част от нея датира още от времето на първия кръстоносен поход, да знаете. Лейла измърмори едно отнесено да, но почти не го слушаше. Мислеше си само на къде, по дяволите, да тръгне от тук нататък. Кайро, след като излезе от блока на семейство Грац, халифа се разходи малко из Елмаади, разгледа хубавите къщи, спря и така, без да мисли пред сергията на някакъв уличен продавач и си купи дяла на дървена статуетка на бога Соколхор. Реши, че ще е хубав подарък за Зейнаб. След това, тъй като му оставаха да убие още цели 4 часа, пое обратно към метрото и взе влака към центъра. Всеки път, когато се озовеше в Кайро с малко свободно време, неизменно отиваше в египетския античен музей на Мидан Тахрир и тъкмо там реши да отиде и сега с надеждата да се потопи поне за кратко в прекрасната колекция от древни артефакти. Старият му приятел и наставник, главният куратор на музея професор Мохамед Ал-Хабиби изнасяше лекции някъде в Европа, което го натъжи, защото малко неща на света му доставяха по-голямо удоволствие от броденето из залите на музея в компанията на професора. Но и без него мястото пак беше вълшебно и докато влакът пътуваше на север през прашните предградия, изпита приятното вълнение от изживяването, което го очакваше. От Елмаади до най-близката спирка до музея, Садат, имаше 8 спирки. Защо изобщо слезе на четвъртата, нямаше никаква представа. В един момент се люшкаше в претъпкания вагон и гледаше скучните сиви блокове отвън, в следващия, без дори да си дава сметка какво прави, слезе и се озова на безлюдната улица над спирката Маргиргус, стиснал в ръка дървената статуетка на Хор и вперил поглед в равната каменна стена, зад която се бяха подредили асиметрични къщи, манастири и църкви, Масра Ал-Куадима, старият град на Кайро. Въпреки, че познаваше по-голямата част от столицата като петте си пръста, точно този квартал не беше посещавал никога, любопитен пропуск в географските му познания, като се имаше предвид любовта му към историята, тъй като, както предполагаше и името му, това беше най-древната част от метрополиса, с сгради и части от сгради, датиращи още от римско време в Древен Египет. Тук не беше имало град, тогава столицата е била доста по-наюг в Мемфис. Почти цяла минута халифа стоя на едно място, премигва дезориентиран, сякаш се беше събудил от тежък сън и се беше озовал на съвсем различно място от онова, където е заспал. След това, подтикван от повеля, на която не можеше нито да даде обяснение, нито да се противопостави, пресече улицата и слезе по някакво древно каменно стълбище, което го изведе под стената към струпаните на гъсто като в пчелна пита постройки зад нея. Тук беше тихо, неестествено тихо и много спокойно, въздухът беше плътен и влажен, безвременен, сякаш физическите закони, които господстваха в останалата част от града, тук не важаха и всичко беше увиснало в някакъв приглушен, застинал във времето вакуум. Халифа спря. Нямаше представа какво прави тук, но същевременно го завладя усещането, че присъствието му на това място не е съвсем случайно, а зад всичко това има някаква скрита цел. Пое отново напред, тръгна по тясна павирена уличка, пронизала квартала като скалпел през оплетените му вътрешности. От двете му страни се редяха порутени тухлени и каменни сгради, разнообразявани тук и там от подобни на животинска муцу на тежки дървени врати, повечето здраво затворени, не някои открехнати, позволяващи човек да надникне в тайния свят отзад, грижливо поддържани цветни градини, плевници, напълнени догоре с дърва, сенчест, коптски параклис с колони, обвити в меката светлина на свещи. От време на време от дясно и от ляво се появяваха други улици, тихи, безлюдни, подканващи го да се отклони към друга част от квартала.
но халифа продължи да следва криволичещия павирен път, докато накрая той излезе като поток, вливащ се в голям вир, на прашен площад, в чийто център се издигаше квадратна двоетажна постройка от жълт камък с прозорци в формата на арки и делани карнизи по ръба на плоския покрив. Надписът на сградата гласеше синагога Бен Езра, собственост на еврейската общност в Кайро. До сега никога не беше виждал в синагога, а за влизане да не говорим, и за това се поколеба. Част от него искаше да се обърне и да си тръгне по пътя, откъдето беше дошъл. Но усещането, че незнайно защо трябваше да бъде тук, че някой по някакъв начин го беше призовал, вече беше достатъчно силно, за да надделее над всички съмнения. Халифа стисна дървената статуетка, закрачи към сградата и влезе през арката на входа й. Вътре беше хладно, малко сумрачно и тихо. Подът беше от сивкаво-бял мрамор, от тавана висяха месингови канделабри и две колонади поддържаха ниска дървена галерия. По стените бяха изрисувани геометрични форми в зелено, златно, червено и бяло, а в дъното на помещението зад осмоъгълния мраморен амвон пет стъпала водеха нагоре към изящно изработен дървен олтар, инкрустиран с слонова кост и седев. По вратите му имаше редове от гравирани еврейски букви. Отново се поколеба, в стомаха му се загнезди странно чувство на очакване, след това бавно закрачи напред и стигна до стъпалата към амвона. От двете му страни се издигаха месингови светилници с интересна форма, високи почти колкото него, с по един висок основен стълб, от който шест рамена се извиваха грациозно настрани и нагоре, три от едната страна, три от другата, увенчани, както и основния стълб с електрически кружки в формата на пламък. Въпреки великолепието на всичко останало в сградата, незнайно защо тези светилници най-силно привлякоха вниманието му, сякаш в тях бе съсредоточен източникът на очакването му. Той пристъпи към единия, протегна ръка и обви с пръсти гладкия стълб. И направи светилник от чисто злато. Тоя светилник трябва да бъде кован. Стъблото му, вейките му, чашките му, ябълчиците и цветята му трябва да излизат от него. Звезда. Звезда изход 25-31. Халифа се обърна стреснато. Беше си мислил, че е сам, сигурен беше, че е сам. Но сега забеляза отдясно, полускрит в сумръка зад галерията, мъж, седнал на една от пейките по край стените на синагогата. Носеше тъмно сине роба и шапчица, и тъмното облекло сякаш се сливаше с сенките, вероятно причината да не го забележи досега. Брадата му беше дълга и бяла и стигаше почти до кръста му. Имаше невероятно ярко сини очи, които сияеха в мрака като звезди в нощното небе. Нарича се Менора, каза непознатият. Гласът му беше тих и мелодичен. Моля. Светилникът, който държите. Нарича се Менора. Халифа осъзна, че ръката му продължава да стиска спираловидния ствол на лампата. Отдръпна я смутен, сякаш го бяха заловили да прави нещо нередно. Извинявайте. Не трябваше. Непознатият махна с ръка и се усмихна. Хубаво е, че се интересувате. Повечето хора минават от тук и нищо не забелязват. Ако искате да го пипнете, моля, няма проблем. Остана още малко на пейката, загледан в халифа, детективът никога не беше виждал толкова ярки сини очи, след което стана и дойде при него. Движенията му бяха странно плавни и непринудени, сякаш се носеше във въздуха. Въпреки че брадата и косата му бяха бели като сняг, когато излезе на светло, халифа забеляза, че кожата му е гладка и млада, без никакви бръчки, а тялото му е изправено, така че не беше възможно да определи възрастта му. Имаше нещо в този човек, което го объркваше. Не го плашеше, просто. Беше странен. Нещо неземно, сякаш не съществуваше в реалния свят, а беше част от сън. Вие ли сте? И мама тук? Попита детективът с странно надебелял и непознат глас, сякаш говореше под вода. Искате да кажете равинът? Мъжът отново се усмихна и погледът му за миг се спря на статуетката на Хор, която халифа продължаваше да стиска в лявата си ръка. Не, не. Тук поне от 30 години няма равин на пълно работно време. Аз съм просто пазител. Също като баща ми преди мен и неговия баща преди него, и неговия преди него. Ние се грижим за нещата. Тонът му беше съвсем обикновен. Но в думите, които подбираше, имаше нещо, начинът, по който погледът му обгръщаше халифа, вливаше се право в него, намекваше за някакъв по-дълбок смисъл, някакво ниво на взаимно разбиране отвъд видимия израз.
Детективът винаги се беше отнасил насмешливо към вярващите в паранормалното, или както ги наричаше професор Алхабиби, бабини деветини, но не можеше да се отърве от внезапната тревожна увереност, че мъжът не само знае кой е, но и по някакъв необясним начин е отговорен за присъствието му тук. Тръсна озадачено глава и направи крачка напред. Настъпи продължително мълчание. Тази дума Менора означава ли нещо? Попита накрая в опит да подхване разговор и да разсее напрежението, което усещаше да го обгръща. Непознатият го гледаше от високо, беше почти цяла глава над него, след което се усмихна разбиращо, сякаш беше очаквал въпроса. Обърна се към лампата и сапфирените му очи проблеснаха в лъчите на пламъкообразните й кружки. На иврит означава канделабър. Светилникът на Бога. Символ с голяма мощ за моя народ. Символът. Знакът на знаците. Вместо да разведри атмосферата, халифа долови, че въпросът му само я беше сгъстил още повече. Въпреки това, въпреки волята си, думите на мъжа го увлякоха, притеглиха го, сякаш слушаше някакво магическо заклинание. Красив е. Измърмори и погледът му се вдигна по ствола и гладките извити рамена. По свой собствен начин. Въпреки че като всяка репродукция е само сянка в сравнение с оригинала, първия светилник, истинския светилник, изработен от великия златар Веселий в незапомнени времена, в дните на Мойсей и изхода от Египет. Той докосна най-външните рамена на Менората. Била е много красива, каза и очите му трепнаха като сини пеперуди, кацнали от двете страни на носа му. Седем вейки, чашки като миндалови цветове, цялата е изкована от един единствен блок чисто злато, най-красивото нещо на света. Стояла на скинията в пустинята и в първия храм, който Соломон е построил, и във втория, докато римляните не я отнесли и не се изгубила завинаги. Преди почти 2000 години. Дали някога ще я видим отново? Мъжът свира мене. Кой знае? Може би някой ден. Замълча за миг, загледан в светилника, с необикновен далечен поглед, сякаш припомнящ си много от давнашни дни. След това свали ръка и се обърна към халифа. Във Вавилон, така ни казва пророчеството. Във Вавилон ще се намери истинската Менора в дома на Абнер. Когато му дойде времето. Отново, без да може да обясни защо, детективът изпита тревожното усещане за подтекст в думите на мъжа и въпреки, че не разбираше напълно какво му казва, усети, че по някаква причина то беше много важно. Задържа погледа му още за миг, след което се извърна, огледа вътрешността на синагогата и изведнъж забеляза часовника над входа. По дяволите! Сигурен беше, че не е стоял тук повече от 15 минути, най-много 20. Но според часовника наближаваше 5 часът, което означаваше, че беше прекарал в синагогата повече от 3 часа. Погледна собствения си часовник, който показваше същото, озадачено тръсна глава и каза, че трябва да тръгва. Съвсем изгубих представа за времето. Мъжът се усмихна. Менората има такъв ефект. Има много загадъчна сила. Двамата впериха поглед един в друг, халифа изпита моментно замайващо усещане за пропадане, сякаш беше скочил от високо в чист син басейн, след което кимна, отстъпи от светилника и пое към изхода. Може ли да ви попитам как се казвате? Извика зад гърба му мъжът, когато детективът почти беше стигнал до изхода. Халифа се обърна. Юсуф. Измина секунда и след това повече от любезност, отколкото от искрен интерес, попита, а вие? Мъжът се усмихна. Аз съм Шомир Хаор. Също като баща ми преди мен и неговия баща преди него. Надявам се да се видим отново, Юсуф. Всъщност, знам, че ще се видим. Преди детективът да успее да го попита какво има предвид, мъжът му махна и със същите странни плавни движения навлезе обратно в сенките на синагогата и изчезна от погледа му, сякаш беше излязъл от този свят. Йерусалим. Центърът за душевно здраве Кфар Шаул представляваше с нищо незабележим комплекс от жълти и бели каменни сгради, обградени с дървета и ниска ограда на стръмната част, в западния край на Йерусалим, там, където предградията се разкъсват и разреждат и плавно преминават в неравните, обрасли сборове склонове на юдейските възвишения. Бен Аруи пристигна в късния следобед, паркира пред главния вход на пропуска и осведоми пазача, че има уговорена среща с един от пациентите. Пазачът звънна някъде в комплекса и след 3 минути дебела възрастна жена в бяла лекарска престилка, която се представи като доктор Гилда Нисим, го поведе към болницата.
За Бенаро идването тук беше ако не акт на отчаяние, то поне последната линия на разследването, която му беше останала до този момент. Въпреки че работи цялата предишна нощ и целия ден, просто не успя да открие каквато и да е връзка между Биет Янсен и Хана Шлегел. Разбира се, беше изровил някои допълнителни подробности за миналото на Шлегел, точната дата на затварянето и в Аушвиц. Фактът, че двамата с брати са били докарани в лагера от Ресебедо, лагер в Южна Франция. Но тази информация беше прекалено разпокъсана, за да му даде някаква поне приблизителна картина за живота на убитата, да не говорим защо Пиет Янсен, или пък който и да било друг, би пожелал да я убие. Имаше само един проблясък в тунела и той дойде от посещението му в мемориала на Холокоста в Ядвашем, където Шлегел беше работила на непълен работен ден като архивар. Според нейн бивш колега работата й се състояла основно в подреждане, индексиране и помощ за елементарни издирвания, нищо извънредно и необичайно. Но в същото време, именно това беше накарало Бенаро и да се замисли, очевидно беше провеждала някакво собствено разследване. Ала какво беше представлявало то, колегата й не успя да му каже. Мислил обаче, че по някакъв начин е свързано с Дахау, тъй като на няколко пъти бил виждал Шлегел да рови из записи и свидетелства на оцелели от този концлагер. Съседката на Шлегел, госпожа Вайнберг, също беше споменала, че е виждала папки за Дахау, а пък Майди, който беше подпалил апартамента й, беше описал пълния из хартия и документи дом като някакъв архив. Детективът беше сигурен, че това е важно, че по някакъв начин личното и разследване има връзка с убийството и с Пиет Янсен. Но не успя да изясни тази връзка и в крайна сметка се принуди да признае, че колкото и да беше важна, следата очевидно беше безнадеждна. Така че му оставаше само Исак Шлегел, близнакът на убитата, който, доколкото беше чул, бил напълно откачен. Казаха ми, че господин Шлегел бил доста ненормален, каза на лекарката, докато се изкачваха по стръмната асфалтова алея между разхвърляните каменни сгради, редуващи се с цветни тераси, борове и евкалипти. Тя го изгледа неодобрително. Той е извънредно разстроен, ако това имате предвид. Страдаше от остро посттравматично разстройство вследствие на експериментите през войната, а когато и сестра му умря. Ами това го изпрати от въдръба. Бяха много близки. Не очаквам подобрение. От тук, ако обичате. Свиха наляво по край оградена постройка, където двама дебели мъже по пижами играеха тенис на маса, и стигнаха до модерна едноетажна белокаменна постройка, чиято табела гласеше Северно крило, психогериатричен център. Минаха през стъкления вход и по безлюдния, меко осветен коридор. Миришеше на дезинфектанти и варени зеленчуци, и не се чуваше нищо друго, освен бръмченето на климатиците и долитащите от някаква стая в дъното приглушени стонове на мъж, който крещеше нещо за Саул и Зедекия, и съдни яден. Бенаро и погледна лекарката. Това ли? Господин Шлегел ли? Тя изсумтя без следа от хумор. Не се безпокойте. Исак има много проблеми, но не си въобразява, че е старозаветен пророк. Да не говорим, че през всичките 15 години едва ли е казал и една дума. Спряха пред една врата почти в края на коридора. Нисим внимателно почука, отвори и надникна в стаята. Здравей, Исак, каза мило и успокояващо. Довела съм ти посетител. Не се страхувай. Само ще те пита за разни неща. Става ли? Ако имаше отговор Бенаро и не го чу. Разполагате с 20 минути, обърна се към него лекарката и се оттегли в коридора. Като мине това време, ще дойда да ви взема. И не забравяйте, че тук не е полицейски участък, така че, по-спокойно. Ясно? Тя погледна детектива в очите, рязко кимна и пое обратно по коридора. Меките й обувки поскърцваха по мраморния пот. Бенаро и се поколеба. Не знаеше какво да очаква, неудобно му беше, винаги беше мразил болниците, бялата им безлична стерилност, сънливата им атмосфера, сякаш самият въздух беше опоен, но влезе в стаята и затвори вратата след себе си. Намираше се в светло, огряно от слънцето помещение, съвсем оскъдно мебелирано с легло и маса, а стените бяха покрити с някакви зле залепени тапети от пода до тавана из десетки рисунки с пастели, много елементарни, като онези, които човек можеше да види по стените на детска градина. Шлегел седеше на едно кресло до прозореца, с ухрен измършавял старец в бледо-зелена пижама и пантофи.
Гледаше в тренчено скалистия пейзаж отвън и стискаше в костеливите си ръце някаква книжка с опърпана и измачкана зелена корица. Господин Шлегел. Старецът не отговори. Бен Руи се поколеба, след което взе един дървен стол, отнесе го до прозореца и седна срещу мъжа. Господин Шлегел, повтори, като се опитваше да говори спокойно и незаплашително. Аз съм Ариех Бен Руи от Йерусалимската полиция. Искам да ви задам няколко въпроса. За сестра Вихана. Хлътналите безизразни очи на мъжа сякаш не регистрираха присъствието му и просто продължиха да се взират през прозореца. Знам, че ви е трудно, настоя детективът, но имам нужда от помощта ви. Опитвам се да заловя човека, който уби сестра ви. Помогнете ми, господин Шлегел. Отговорете на въпросите ми. Моля ви. Нищо. Никаква реакция, никакъв отговор, никакъв признак, че го е чул, само празен кататоничен поглед, стъклен и безизразен като на риба на тезгяха на рибарски магазин. Господин Шлегел, моля ви. Нищо. Господин Шлегел, чувате ли ме? Тишина. Господин Шлегел. Никакъв отговор. Мамка му. Бен Руи сплете ръце на врата си и отчаяно изпука пръсти. Ако разпитваше някой арестант, щеше да крещи, да заплашва, да настоява, да изисква информация. Но, както беше казала лекарката, това не беше полицейски участък и не можеше да прилага полицейски методи. Изминаха няколко минути, двамата просто седяха и мълчаха като двойка шахматисти, погълнати от много сложна партия, след което Бен Руи реши, че няма смисъл да говори, стана и започна да се разхожда из стаята и да разглежда странните рисунки по стената. Сигурно бяха поне 100 и отначало не обърна внимание какво изобразява всяка от тях, просто гледаше една или друга, без особен интерес, с мисълта, че сигурно са само произволни изблици на един увреден мозък. Постепенно обаче осъзна, че колкото и да бяха детински и непохватни, надраскани сякаш от 5-годишно дете, те не бяха толкова отвлечени, колкото му се беше сторило на пръв поглед. Точно обратното, взети заедно май оформяха някакъв разказ в картини. Забави погледа си и го съсредоточи върху първата рисунка до вратата. Изобразяваше някакъв кораб с комин, сините линии отдолу явно бяха морски вълни, а на носа на плавателния съд стояха две тънки като клечки фигури, които се държаха за ръце. На следващите две беше нарисувана почти същата сцена, но след това идваше една, на която двете хванати за ръка фигури сякаш висяха във въздуха над носа, все едно скачаха във водата. Спомни си как госпожа Вайнберг му беше казала, че близнаците Шлегел трябвало да плуват до брега, след като британците принудили кораба, на който пътували до Палестина, да обърне обратно към Хайфа. Като електрически шок го прониза мисълта, че рисунката изобразява именно тази сцена. Това е неговият живот, прошепна на себе си. Обърна се. Това е животът ви, нали? Целият ви живот. Бен Руи отново започна да оглежда рисунките една по една, поред, отляво и отдясно, отгоре и отдолу. Историята малко по малко взе да се очертава като разказ. Повечето рисунки изобразяваха неща, които вече знаеше за живота на Хана Шлегел. На стената над леглото, например, три от последните на реда изобразяваха дребна тънка фигура, която друга, доста по-голяма, биеше по главата. Фонът беше жълт, подобен на пустиня, вероятно разказ за убийството на Хана Шлегел в Египет. Друга поредица от 20 или 30 рисунки в черно и сиво несъмнено описваше ужасите в Аушвиц, димящ комин, вълма бодлива тел, 6 тела, увиснали на бесилка и, ужасни със своята елементарност, две фигури, привързани към легла, от чието слабини излизаха кърваво-червени начупени линии, а от устата им изригваха резки черни линии, за които Бен Руи предположи, че означават писъци от болка. Някои рисунки не бяха толкова лесни за тълкуване. Първото изображение в следващия разказ, например, представляваше голяма розова къща с ярко слънце отгоре и четири лица, гледащи от отделни прозорци, всички с широки извити усмивки. Дали това не беше спомен за детството му? Братът и сестрата у дома заедно с родителите си, преди светът около тях да се разпадне? Или пък беше нещо съвсем друго? На равни интервали между рисунките, подобно на припев на песен или поема, бяха разпръснати поредици от образи на седемраменна менора, изрисувана с ярко-жълт пастел. Алюзия за вярата и произхода на художника, може би? Или пък просто образ, който старецът по някаква причина намираше за успокояващ? Не беше ясно.
Една група рисунки особено привлече вниманието на Бен Рой, най-вече защото показваше някакъв преход от детския оптимизъм на първите картини, изрисувани в ярки и весели цветове, към тъмните и меланхолични сенки на останалата част от колекцията. Бяха всичко 4 на брой и на всичките беше нарисувана една и съща арка или портал, много висок и тесен, обрасъл с брашлян. На първата имаше две фигури, най-вероятно Шлегел и сестра му, които стояха в средата на арката, държаха се за ръце и се усмихваха. Втората беше почти същата, само че фигурите сега се криеха зад нещо като храст и гледаха как други фигури дълбаят земята пред арката с нещо като кирки. В този момент поредицата се прекъсваше от първата менора, която толкова често се повтаряше из цялата колекция, след което продължаваше с образите на Шлегел и сестра му, които очевидно бягаха от арката, преследвани от фигурите с кирките. На последната беше изобразено зловещо гигантско същество с жестоки червени очи, хванало във всяка ръка двете по-малки фигурки. Усмивките им бяха изчезнали, заменени от увиснали надолу черни параболи на ужас и тревога. Колкото повече Бен Рой се вглеждаше в рисунките, толкова повече нещо в него, инстинкт, спазъм в стомаха, му казваше, че това може би са най-важните рисунки в колекцията, моментът, когато светът на Исаак и Хана Шлегел е тръгнал да се руши, а също и все още неизвестното събитие, което бе ключът към последвалия живот и смърт на Хана Шлегел. Гледа ги дълго, опита се да запомни всеки цвят и штрих на пастелната рисунка, след това се обърна и отново седна на стола. Господин Шлегел, моля ви, разкажете ми за рисунките над масата. Рисунките с арката. Зададе въпроса просто така, без никаква надежда, че ще получи отговор. За негова изненада Шлегел бавно отмести поглед от прозореца, погледна първо Бен Рой, след това и книгата в скута си, а после отново Бен Рой. Детективът придърпа стола си малко по-близо, така че коленете му почти се опряха до тези на стареца. Те са много важни, нали? Попита внимателно, като човек, пристъпващ на пръсти към ранено животно, за да не го стресне или оплаши. Отразяват времето, когато на вас и сестра ви са почнали да ви се случват лоши неща. Там е и причината сестра ви да бъде убита. Последното беше само предположение, изстрел в тъмното, но очевидно улучи целта, защото старецът примигна и като на забавен кадър една единствена кристална сълза набъбна в лявото му око и увисна на долния му клепач като балансьор на въже, преди да капне върху бузата му. Какво стана при арката? Тихо попита Бен Рой. Кои са хората с кирките? Шлегел отново сведе поглед към книгата и пак го вдигна. Зениците му бяха мокри и сиви, а погледът отнесен, сякаш гледаше не нещо в стаята, а някое друго място, далече във времето и в пространството. Исаак, моля те. Какво стана при арката? Кой е гигантът с червените очи? Старецът не отвърна, само продължи да се взира в далечината, да си наника нещо беззвучно и с една ръка да милва книгата в скута си. Бен Рой се опита да задържи вниманието му, да го издърпа обратно в настоящето, но нямаше смисъл. След тази мимолетна искра на осъзнаване старецът отново беше изчезнал в стария си свят като камъче, потъващо бавно и неумолимо в дълбоко черно езеро. Детективът му зададе още няколко въпроса, но след известно време осъзна, че си губи времето и че моментът е преминал, затова въздъхна, облегна се и си погледна часовника. 20-те му минути почти бяха изтекли. Като по поръчка от към другия край на коридора се чуха приближаващи стъпки. Мамка му, измърмори. Забарабани с пръсти по коленете си, обезсърчен, след което бръкна в джоба си и извади манерката. Без да иска, заедно с нея измъкна и омачкан лист, хартия, снимката на Пиет Янсен, която халифа му беше пратил по факса миналия следобед. Беше я донесъл с надеждата Шлегел да му каже нещо за този човек, но после реши, че няма смисъл. Наведе се, хвърли листа в кошчето до стола на стареца, облегна се отново, разви капачката на манерката и я надигна към устата си. Толкова бе заед да вкара възможно повече водка в гърлото си, преди доктор Нисим да дойде, че не забеляза как Шлегел бавно се навежда напред, взема листа от кошчето и се вглежда в зърнестия черно-бял образ. Едва когато погълна цялото съдържание на манерката и започна да завива обратно капачката, осъзна какво прави старият човек. Нещо да ти говори. Изръмжа и пъхна съдината в джоба си, говорейки по-скоро на себе си, отколкото на Шлегел. Ама май не ти е останало кой знае какво да ти говори, а? Дори да беше доловил сарказма, старецът не го показа.
но изведнъж за най-голямо смайване на Бенаро и протегна снимката към него, отвори уста и изпусна най-дивия и пронизителен вик, какъвто детективът беше чувал през живота си. Може да не беше получил отговор на всичките си въпроси, но поне едно нещо беше ясно. Исак Шлегел знаеше точно кой е Пиет Янсен. И се боеше от него до смърт. Кайро, след като напусна оплетения лабиринт на стария град, мина под стената му и излезе във външния свят, срещата в синагогата сякаш се стопи в съзнанието на халифа като утринна омара под лъчите на изгряващото слънце. Когато стигна до станцията на метрото, вече му беше трудно да си припомни подробности за вътрешността на синагогата и за външния вид на мъжа, с когото се беше запознал там, а когато се върна в Елмаади и закрачи бързо по широката улица към апартамента на семейство Грац, вече наистина се чудеше дали не беше сънувал някакъв интересен и странен сън наяве. Само пронизващите сапфиреносини очи и интересният седемраменен светилник бяха останали до някъде ясни в съзнанието му, но дори и те бидоха запратени в най-задните му кътчета, когато заобиколи ъгъла и видя полицейските коли и линейките пред входа на блока. В този блок сигурно живееха още поне няколко десетки души, но халифа веднага инстинктивно разбра, че именно приятелите на Пиет Янсен са в центъра на суматохата. Затича се към блока, приближи се до полицейския кордон и показа картата си на един от униформените полицаи. Какво става? Някаква стрелба, отвърна мъжът. Двама мъртви. Господи! Кога? Преди 2 часа, не е изключено и повече. Не знам. Току-що идвам. Халифа се наруга, защото не беше предвидил подобна развръзка, мина под заграждащата лента и все още несъзнателно стиснал дървената статуетка в ръка, побърза да се качи на третия етаж. Апартаментът на семейство Грац беше пълен с хора, цивилни полицаи, фотографи, технически специалисти в бели престилки и латексови ръкавици, и навсякъде отекваше насечената реч, неизменно характерна за подобни събития, отчасти развълнувана, отчасти нервна и тревожна. Попита кой е началникът и го насочиха към една врата по средата на коридора, откъдето проблясваха светкавиците на фотоапарати. Проправи си път до там и след секунда колебание, аз съм виновен, това си мислеше, влезе вътре. Озова се в спалня с голямо двойно легло в ъгъла, стената зад него бе опръскана с голямо количество съсирена кръв. Самото легло беше покрито с нещо, което халифа на пръв поглед взе за чершав или покривка, но след миг осъзна, че всъщност е голямо червено знаме с свастика в средата. То също беше пропито с кръв, навсякъде имаше парчета плът и кожа и повърхността му беше измачкана и събрана, като че ли някой беше лежал на него. Във въздуха все се още се долавяше лек мирис на барут, кисел и разяждаща, и някакъв друг, който не можа да определи, нещо като прегорели бадеми. На пода до леглото имаше един единствен чувал за трупове, гладък, лъскав, като гигантска какавида. Вие кой сте? Дебел брадат мъж, явно отговарящият за разследването детектив, ако се съдеше по държанието му, го гледаше от другия край на стаята. Халифа отиде при него, показа му картата си и обясни защо е тук. Какво е станало? Мъжът изръмжа, извади от джоба си десертче Марс и разкъса опаковката. Някакво групово самоубийство. Мъжът си пръснал черепа, той побутна чувала с трупа с върха на обувката си, а жената изпила половин бутилка циановодородна киселина. Съседите чули изстрела и ни се обадили. Доколкото разбирам, трети лица не са замесени. Той отхапа половината десерт, без да се притеснява от опръсканите с кръв стени и чершафи. До сега не бях виждал такова нещо, каза с пълна с шоколад уста. Двамата легнали на спалнята, хванати за ръце, той в някаква военна униформа, тя в булчинска рокля, за Бога. Откачена история. Напъха остатъка от десерта в устата си, обърна се, махна на фотографа, че иска още снимки на пропитото с кръв знаме. Халифа си извади цигарите, но един от техническите специалисти го изгледа накриво и той ги прибра. Прокълната история, помисли си. Целият случай. Каквото и да направя, на където и да се обърна, само задънени улици и смърт, и ужас. Мразя го. Мразя го. Къде е тялото на жената? Попита след малко. Хе-ме-ме. Детективът се обърна към него. А, откараха я в международната Ас-Салам. Ще й промият стомаха или каквото там им правят. Измина секунда, преди халифа да осъзнае значението на тези думи. Аз си мислех. Електрически шок прониза гръбнака му. Казахте ми, че и двамата са мъртви.
Какво? Не, не, старицата е оцеляла, на косъм. Още 20 минути е щяла да свърши като съпруга си. Той отново побутна тялото с обувката си. Късмет ли ика, или не чак толкова, зависи от къде ще го погледнеш. Облечена в шибана сватбена рокля. Най-откаченото нещо, което някога съм. Нямаше смисъл да си довършва изречението, защото халифа вече беше излязъл от стаята. Лангедок, Франция, Лейла взе кола под найм, очукано Рено Клио, спря на отбивката, остави двигателя да работи и се взря през предното стъкло към стените на крепостта Монсегюр високо горе. Остана така още малко, огледа еднообразните сиви стени, високата, подобна на череп скала, върху която крепостта беше кацнала като кораб върху гребена на прииждаща вълна. След това погледна разгънатата на дясната седалка пътна карта, излезе отново на пътя и продължи. От нея още 20 минути да стигне до Кастеломбре. В Тулуза си беше купила два пътеводителя, които се оказаха доста полезни, без тях щеше да е доста трудно да намери селото Кастеломбре, представляващо няколко къщи и ферми, които дори не фигурираха на картата, и сигурно изобщо нямаше да открие развалините на крепостта на 3 км от последната къща и доста встрани по един разбит път. Но даже и с пътеводителите положи доста усилия да стигне до развалините, което включваше изкачване по стръмен черен път, който се виеше главозамайващо из хълмовете, а след това и минаване пеша през две мочурливи поляни, гъсталаци от глогини и огромни чимшири, изкачване по стръмна пътека, която някога сигурно е била поддържана, но сега беше толкова обрасла, че буквално се сливаше с заобикалящата я зеленина. Толкова беше отдалечена тази крепост, толкова скрита от света, че вече си мислеше дали не се е загубила и дали да не се върне обратно по собствените си следи, но в един момент гъсталакът изчезна и Лейла се озова на широка, изрязана дълбоко навътре в хълма тревиста тераса с великолепна гледка към околните възвишения и надолу към пролома на реката. Счупена дървена табелка отляво гласеше «Ате Ауди и Кастеломбрес». Който и да беше сринал крепостта, беше си свършил добре работата, защото от нея не беше останало почти нищо, само няколко разхвърляни каменни блока, две срутени стени, по-високата ненадвишаваща човешко коляно и една колона на дубки, полегнала в тревата като повелено дърво. Само едно нещо беше останало от някога явно солидната сграда, великолепна арка в дъното на терасата, много висока, много тясна, обрасла с брашлян, а острият и като моли връх сякаш чертаеше сиви облаци в небето. Лейла тръгна към арката, като предположи, че е някаква врата или порта, но когато стигна до нея, разбра, че всъщност представлява остатък от прозорец, изящно конструиран, с ажурни възли и спирали, изделани в камъка, както и дребни каменни цветчета, едва показващи се тук и там изпод брашляна. В тази арка имаше нещо непоносимо меланхолично, издигаше се сам самотна, като око, вперено към хълмовете, и след като я погледа, Лейла се загърна в сакото си, защото от юг внезапно задуха студен вятър, и отиде да разгледа останалите руини. Каквото и да бяха правили тук, германците не бяха оставили никакви следи от присъствието си и след 20 минути бродене из крепостта, Лейла се отекчи и пое обратно по пътеката през шубраците. В този момент някъде отпред се чу шумолене и приближаващи се стъпки. Възрастна червендалеста старица се появи на терасата. Беше с ботуши и дебело кафяво пълто и носеше в ръка почти пълна с гъби плетена кошница. Бонжур, поздрави с силен лангедокски акцент, когато видя Лейла. Лейла отвърна на поздрава и от любезност похвали гъбите в кошницата. О, добра реколта, усмихна се жената. Не им е съвсем сезонът, но се намират, ако знае човек къде да търси. Вие испанка ли сте? Палестинка. Жената я погледна леко изненадано. На почивка ли? Журналистка съм. А. Жената отиде до най-близкия каменен блок, изсипа отгоре му съдържанието на кошницата и започна да оглежда гъбите. Сигурно пишете статия за германците, каза след известно мълчание. Лейла свира мене и пъхна ръце в джоба на сакото си. Вие помните ли ги? Попита. Жената поклати глава. Не много. Тогава съм била 5 годишна. Помня, че всичките бяха отседнали в една къща на края на селото и че баща ми ни предупреждаваше да не говорим с тях, да не се приближаваме до крепостта, но освен това. Тя свира мене, взе една голяма жълта гъба, помириса я, кимна доволно и я поднесе на Лейла. Пачи крак. Лейла се приближи и вдъхна плътния землист аромат. Прекрасна е,
каза и просто така попита, според вас какво са намерили тука? Жената изсумтя и остави гъбата обратно в кошницата. Изобщо не мисля, че са намерили нещо. Интересна легенда, но истината е, че хората копаят на това място от векове и търсят заровено съкровище. Ако е имало нещо, ще ли са да го открият много преди германците да дойдат? Поне аз така мисля. Има хора, които не са съгласни. Чу се далечен тътен на гръмотевица. Не сте ли чували за съндъка, който са отнесли? Попита Лейла. Жената махна пренебрежително с ръка. О, чувала съм. Но никога не съм го виждала. А дори да са отнесли някакъв съндък, това не означава, че в него е имало нещо. Може да е бил пълен с камъни, кой знае. Или да е бил празен. Според мен всичко това са бабини деветини. Глупости. Тя вдигна друга гъба, огледа я, намръщи се и я метна в хръстелака. Ако искате да пишете за Кастеломбре, напишете за децата. Лейла се намръщи. Какви деца? Еврейчетата. Близнаците. Понякога ми се струва, че именно заради тях в селото се говори толкова много за някакви съкровища, съндъци и какво ли още не, за да не се сеща за тях. Лейла отново се намръщи в недоумение. Какви близнаци? Жената се поколеба, след което остави кошницата и седна на камъка. Отекна още една гръмотевица. Листата на дърветата зашумоляха като пред дъжд. Родителите им ги изпратиха тук от Париж, поде тя, загледана в гористите хълмове. След като германците влязоха в столицата, платиха на един местен фермер да се грижи за тях. Сигурно са си мислили, че тук на юг, извън окупационната зона ще са в безопасност, нали бяха евреи. Казах ви вече, тогава бях само на пет, но тях ги помня много ясно, особено момичето. Играехме си заедно, макар че тя беше доста по-голяма. На 10 или 11 години. Хана, така се казваше. А брат и беше Исак. Тя въздъхна и поклати глава. Ужасна история. Ужасна. Извърна лице към Лейла. Германците ги откриха, нали разбирате? Тук в крепостта. Докато си играели. Не бяха направили нищо лошо, бяха просто деца, но за немците нямаше значение. Никой не трябвало да се приближава до развалините. Началникът им, отвратителен човек, зъл, ги докара долу в селото и ги изправи насред улицата. Докато съм жива няма да забравя, как стояха един до друг, уплашени, толкова малки, а онзи крещеше, че ако още някой си позволи да наруши заповедите му, ще свърши като тези еврейски паразити. Така ги нарече. Еврейски паразити. А после ги преби пред всички ни, с голи ръце. Малки деца. Преби ги до безсъзнание. И никой от селото, нито един човек не направи нищо да им помогне. Никой не надигна глас, даже когато ги хвърлиха в камиона и ги откараха. Жената тъжно поклати глава. Исак и Хана, така се казваха. Понякога се чудя какво ли е станало с тях. Сигурно са умрели в газовите камери. За тях трябва да пишете, те са истинската тайна на Кастеломбре, а не разни глупости за заровени съкровища. Ама щом сте от Палестина, това сигурно не ви засяга. Тя отново зарея поглед към хълмовете, след малко въздъхна, взе си кошницата, погледна към натежалото от уловно сиви облаци небе и каза, че трябва да си ходи. Радвам се, че се запознахме, рече. Надявам се да си прекарате останалата част от почивката приятно. Усмихна се, вдигна ръка за сбогом, пое по терасата, поклащайки кошницата с гъбите в ръка и изчезна в боровата гора на хълма. Гръмотевицата този път се чу по-близо. Заваля с тежки капки, сякаш самото небе плачеше. Кайро. О, горкичкият ми Антон. Горкичкият ми любим Антон. Защо не ни оставиха да умрем заедно? Както трябваше. Защо ме измъчвате така? Ръката на Ингаград спропълзя по чершафа и хвана китката на халифа. Беше студена, лепкава и очудващо силна. Детективът потръпна отвратен, сякаш някакъв отровен паяк го беше налазил. Но не се отдръпна. Разбираше, че цялото разследване зависи от тази среща и че ако да го държи за ръката окуражаваше старицата да говори, да му разкаже каквото знае, щеше да го понесе, колкото да му беше неприятно. Минаваше 11 вечерта. През последните 5 часа беше крачил нагоре и надолу по коридора пред стаята на Ингаградс, беше изпушил хиляди цигари, беше превъртал в главата си отново и отново сцената в апартамента и я беше чакал да дойде в съзнание. Когато най-после се свести, лекарите доста резервирано казаха, че била прекалено зле, за да говори, и че било по-добре да изчака до утре сутринта.
С несвойствена за него грубост, халифа настоя да я види веднага, заплаши ги, че ако трябва, ще стигне до най-големите шефове, и в крайна сметка те отстъпиха, като му позволиха 15 минути разговор, при условие, че присъства и медицинска сестра. Паразити, мърмореше тя, свивайки и разпускайки пръсти върху китката му. Гласът ти беше равен и неясен, може би от лекарствата, с които я бяха натъпкали. Трябваше да ги видите. Животни. Всичките. Кръвопийци. Направихме услуга на света. Трябва да сте ни благодарни. Тя вдигна към халифа мъртвешки бледото си лице в приглушената светлина на лампата на нощното шкафче. От ноздрите излизаха две пластмасови тръбички като червей, изпълзели от дълбините на черепа й. Жената се обърна на другата страна и се разплака. В ръката й беше пъхната още една интравенозна тръба и тя започна да я дърпа. Наложи се сестрата, която стоеше до вратата, да дойде, да освободи ръката и внимателно да я сложи под одеялото. Настъпи продължително мълчание, в което се чуваше единствено неравномерното и едва доловимо дишане на старицата, а отвън ритмичното капене на някаква чешма в двора на болницата. Дитер, изрече накрая едва чуто, почти като шепот, без да поглежда халифа. Моля. Това беше истинското име на Пиет. Дитер. Дитер Хот. На халифа му отне няколко секунди да направи връзката. Но когато го стори, сведе глава и въздъхна с лека усмивка, но без следа от веселие, просто уморен упрек към себе си. За Бога! Хот, това беше прошепнала Хана Шлегел на Гемал преди 15 години, докато е умирала на пода на храма в Карнак. Хот, не тот. През цялото време беше вървял погрешна следа. Колко ли още неща не беше разбрал както трябва, по колко ли още задънени улици беше поел. Той е бил нацист, така ли? Попита. Жената кимна немощно. Всички бяхме нацисти. Гордеехме се, че сме нацисти. Че служим на страната си, на фюрера. Сега никой не го разбира, но той беше добър човек. Велик човек. Щеше да направи света по-добър. Тя отново обърна към него безпомощния си молещ поглед, но сега халифа видя дълбоко в него нещо, което досега беше пропуснал, жестокост, безсърдечност. Сякаш крехкото и тяло беше само черупка на някакво съвършено различно и зло същество. Стисна зъби, отвратен още повече от лепкавия допир на ръката й. Ами Хана Шлегел? Попита. Той ли я уби? Пиет Янсен, Дитер Хот. Старицата отново кимна едва доловимо. Разбирате ли, тя знаеше кой е. Дойде да го намери. Кръвопийца. Никога не престават да търсят. Сви устни, извърна поглед към тавана и по тялото и пробягаха тръпки като от електрически ток. Настъпи поредното дълго мълчание, в което тиктакането на часовника на стената звучеше неестествено силно. След това бавно и с запъване заговори отново и разказа всичко, парче по парче, фрагмент по фрагмент, историята на живота си, истинското име било Елза Фаух, съпруга на Волфганг Фаух, и двамата бивши пазачи в концлагер Равенсбрук, и тази на приятеля им Дитер Хот. Какъв е бил, откъде е дошъл, работата му за се. Халифа я остави да говори по нейния си начин, само от време на време задаваше по някой въпрос или подхвърляше коментар, когато тя изгубеше нишката на разказа, но иначе я слушаше мълчаливо. Всичките подробности за този случай, всички неща, които толкова го бяха измъчвали през последните две седмици, постепенно се наместиха в съзнанието му в ясна и последователна цялост. Всички избягахме заедно, говореше тя, без да сваля очи от тавана. В края на войната. През април 1945. Аз, Волфганг, Дитер Юлиус Шлехтман. Юлиус отиде в Южна Америка, а ние в Египет. Дитер имаше тук връзки, хора, които можеха да ни помогнат. Още едно парче от мозайката се намести в съзнанието на халифа. Фарук Ал-Хаким. Тя кимна. Дитер познаваше семейството му. Той тогава беше млад, обикновен държавен служител. Но умен и амбициозен. Имахме много пари, милиони, всичко, което успяхме да докопаме. Платихме на Фарук и той ни помогна да изчезнем. После дойдоха и други. Фарук се погрижи и за тях. Плащахме му всяка година, за да пречи на когото и да било да задава въпроси. Беше доста доволен. Срещата с началника Махфус изплува в главата на халифа. Казах на Ал-Хаким за Янсен, но той отвърна, че не можел да направи нищо. Заяви, че ако го привлечем като обвиняем, ситуацията само ще се влоши. Щяло да вбеси евреите още повече.
Това му бяха думите. Ако разследваме Яксен, това ще вбеси евреите още повече. Нищо чудно, помисли си. Разследването на Янсен щеше да извади цялата история с нацистите на бял свят, да изложи Египет като рай за убийци и военно-престъпници, и да лиши Ал-Хаким от доста добър страничен доход. По-добре е било да оставят Янсен на мира и да обвинят някой друг за убийството на Шлегел. Та дори този друг да беше съвършено невинен. Живяхме добре, говореше старата жена. Започнахме бизнес, намерихме си нови приятели. По едно време бяхме доста голяма група. Вече никой не остана. Аз, Волфганг, Дитер, ние бяхме последните. Сега съм само аз. Въздъхна и размърда със сухреното си тяло под завивките, без да пуска ръката на халифа. Но, естествено, винаги трябваше да сме на щрек. Особено след онова, което се случи с Юлиус. Обесиха го, да знаете, мръсните животни. Като цяло се справяхме добре, гледахме си работата. Мислехме, че ще изживеем дните си в мир и спокойствие. Докато не пристигнаха на Шлегел, тихо се обади халифа. Името накара старицата да направи гримаса, бледите и тънки устни оголиха зъбите и на халифа за миг му се стори, че вижда не човешко същество, а някакво диво ръмжащо животно, куче или вълк. Един бог знае как е открила Дитер, измърмори тя. Беше толкова предпазлив, беше направил всичко възможно да прикрие следите си. Инсценира смъртта си, преди да напуснем Берлин, остави някои свои лични вещи в трупа, за да изглежда, че е бил убит при руска бомбардировка. Но как иначе, евреите са си такива. Вампири. Винаги на лов, винаги търсещи кръв. Винаги. Беше се развълнувала, мяташе се в леглото, въздухът не й достигаше. Сестрата отново дойде, сложи ръка на сивкавото й чело и се опита да я успокои. Халифа се възползва от възможността да си измъкне ръката. Повече не издържаше на допири, сякаш контактът с нея го заразяваше, вливаше отрова в кръвта му. Отдръпна стола си назад, далеч от нея, кръстоса крака и я зачака да се успокои. Той така и не ни разказа всичко, продължи старицата, след като сестрата я успокои достатъчно. Нещо станало във Франция, някакви разкопки. Така и не разбрахме. Само казваше, че я е изпратил в лагер през 1943 и изведнъж, 45 години по-късно тя се обажда и така от някакъв хотел в Луксор и настоява да се срещне с него. Отначало помислихме, че ще го изнудва. Типично за алчните евреи. Но когато се видели, тъпата кучка започнала да крещи за правосъдие и разплата, казала, че има нож и че ще го убие. Той тогава беше на 70, но още беше доста силен. Пребил я както заслужавала, след което я довършил с бастуна си. Поне си е мислил, че я е довършил. След това разбрахме от Фарук, че била още жива. Старицата изръмжа. Като хлебарки са. Не можеш да ги изтребиш и това е. Халифа поклати глава. Не вярваше на ушите си. Не допускаше, че такива неща могат да се говорят толкова хладнокръвно, толкова безстрастно, и то от една дребна старица. Не мога да го проумея, помисли си. Всичко свързано с този случай, на където и да отида, все едно съм в чужд свят. Проправям си опи по път в тъмна стая, където всичките ми инстинкти и сетива, всичко, което знам и ценя, не означават нищо. Просто не разбирам. Не разбирам нищичко. Ами апартаментът на Хана Шлегел? Успя да попита. Янсен ли ви накара да го подпалите? Старицата кимна. Обади ни се, обясни какво е станало, предупреди ни, че може да е оставила бележки и подробности как го е намерила. Беше и взел портфейла и вътре намери адреса й. Волфганг се обади на едни познати от бизнеса в Йерусалим. Те се погрижиха за всичко. Тя затвори очи. Грозните и разкривени пръсти зашариха по края на одеялото. Горкият Дитер. След това стана съвсем друг човек. Всички се изплашихме, но на него му се отрази най-зле. Направо беше ужасен. Сигурен беше, че ще дойдат още, ще го откарат в Израел и ще го съдят. Престана да се вижда с хора, сложи си ключалки на всички прозорци, спеше с пистолет до леглото. А след като Фарук умря миналата година, се изплаши още повече, защото вече нямаше кой да ни закриля. От това си докара рак. Наистина го вярвам. Той е убив Карнак, но дъртата еврейска кучка в крайна сметка му видя сметката. На всички ни видя сметката. Винаги така става. Буклуци. Паразити. Беше стигнала до края на малкото останали и сили и сестрата,
която беше седнала до леглото, се прокашля и почука часовника си в знак, че разпитът трябва да приключва. Халифа кимна и тръгна към вратата, но се обърна отново. Преди да умре, господин Янсен явно се е опитвал да се свърже с палестинския терорист Ал-Мулатам. Казал, че разполага с някакво оръжие срещу евреите. Да знаете нещо за това? За негова изненада старицата се изхили, гадно и мазно, като мехур от кал. Гатенката на Дитер, изрече с малко по-силен глас. Така и викахме аз и Волфганг. Непрекъснато говореше за нея, особено като обърнеше едно-две питиета. Как бил открил нещо, което щяло да унищожи евреите? Все още мога да ги съсипя, Инга. Така казваше. Все още мога да ги съсипя, мръсните копелета. Тя се захили отново, потъна във възглавницата като в пряспасняк и премигна. Каза ли ви какво е това нещо? Попита халифа. Не, никога не им обяснил. А къде е? Тя свира мене. Май спомена веднъж за някакъв банков трезор. Но друг път твърдеше, че го би оставил при някакъв стар приятел, не знам. Нашият Дитер беше много потайн. Въздъхна и впери поглед в тавана. На едно ново поколение, на това се надяваше. На някого, на когото да го предаде, който отново да направи Германия силна. Ала годините си минаваха и никой не наметна мантията, а след това разбра, че е болен от рак, и затова реши поне да го даде на палестинците. Ще го дам на хора, на които им е нужно, така каза. Ние им изпратихме писмо. Какво писмо? Присви очи халифа. До една палестинка. В Йерусалим. Дитер мислеше, че тя може да му помогне. Алмадани, така се казва. Лейла Алмадани. Нямам представа дали се е свързала с него. Надявам се да е успяла. Трябва да продължим борбата. Да покажем на евреите, че тяхната няма да я бъде. Гадни кръвопийци. Чума. Направихме услуга на света. Разберете го. Сигурна съм, че го разбирате. В крайна сметка сме ви приятели. Винаги сме ви били приятели. Очите й постепенно се затваряха, а гласът й ставаше все по-немощен и далечен. Халифа я погледна, опита се да изпита към нея поне капка съжаление, но не успя и тръгна към вратата. В този момент жената някак се надигна от леглото и извика подиремо. Няма да ми се случи нищо, нали? Нали няма да кажете на израелците? Ще се грижите за мен? Та те са и ваши врагове. Халифа се поколеба за част от секундата, след което излезе, без да й отговори.